Алиса Дей, освобождението на Атлантида, кредото на войните, ние ще чакаме. Ще наблюдаваме. И ще браним. За да послужим като първо предупреждение в навечерието на унищожението на човечеството. Тогава и само тогава Атлантида ще се възроди. Затова ние сме войните на Посейдон и знакът на Тризъбеца, който носим, е свидетелство за нашия свещен дълг да защитаваме човешкия вид. Речник на термините, Акнаша, Емпат, хора, които могат да усещат емоциите на останалите и също така обикновено предават собствените си емоции в съзнанието и сърцата на другите. В писаната история на Атлантида не се е срещала Акнаша Ан повече от 10 000 години. Атланти, раса, обособена от хората, която произхожда пряко от съюза на бог Посейдон и една от морските нимфи, чието име се е изгубило във времето. Атлантите са наследили някои от дарбите на своите предци, способността да контролират всички елементи в природата, освен огъня, и най-вече водата, способността да се трансформират в мъгла и по този начин да се придвижват, свръхчовешка сила и бързина. Древните свитъци намекват и за други сили, но те или са се загубили във времето, или са неизползвани от днешните поколения. Атлантида, седемте острова на Атлантида са потънали под морето по време на мощен катаклизъм, причинен от земетресения и вулканични дейности, които са изместили тектонските плочи на Земята преди повече от 11 000 години. Управляващият принц на най-големия остров, наречен също Атлантида, се изкачва на престола като крал на всичките седем острова, макар всеки от тях да се ръководи от лордовете на управляващия дом на съответния остров. Кръвно потомство, вампирите, създадени от вампир-господар. Земляни, атлантски термин за хората. Седемте, елитната стража на върховния принц или кралят на Атлантида. Мнозина от управляващите на останалите шест острова са създали подобна на тази традиция и са формирали своя собствена охрана от седемте. Шейпшифтър, биологичен вид, чието представители са започнат съществуването си като хора, но са били прокълнати да се трансформират в животни при пълнолуние. Много шейпшифтъри могат да контролират промяната през останалото време на месеца, но наскоро превърналите се нямат тази дарба. Шейпшифтърите имат свръхчовешка сила и бързина и могат да живеят повече от 300 години, ако не бъдат ранени или убити. Те имат дълга кървава връжда с вампирите, но старите съюзи и врагове се променят. Извличане на мисли, отдавна изгубена дарба на атлантите да проникват в съзнанието и спомените на другите, за да събират информация. Вампири, древна раса, произлязла от кръвосмешението между бог Хаос и дъщеря му Анубиса, богинята на нощта. Те са ненаситни за политически интриги и огромна власт, живеят изключително дълго. Вампирите имат способността да се материализират и да се телепортират на дълги разстояния, но не могат да пътуват над големи водни пространства. Войни на Посейдон, войни, дали клетва да служат на Посейдон и да защитават човечеството. Всички те носят знака на Посейдон върху телата си. Миертус, атлантски жаргонен израз за екскременти. Глава 1. Преди 4 месеца, пещера, дълбоко в Маунт Рейниър, областта на водопадите, Вашингтон, САЩ, Джастис оцени състоянието, оръжията и възможностите си, както го бе правил толкова много пъти през вековете, в които бе воин, и стигна до следния извод. 1. Състояние, лошо. 2. Оръжия, още по-зле. 3. Възможности, клоняха към превръщането му в мъртвец в следващите 5 минути. Състояние, физическо. В момента лежеше покорен на студената и влажна пръст в пещерата. Лицето му, притиснато в един мокър тигър, който много скоро щеше да бъде сериозно разярен. Цицина с големината на пауново яйце на задната част от главата, причинена от грубостта на вампира и шейпшифтера, които го влачиха по дългия и усоен тунел от повърхността. Вероятно имаше счупено ребро, или две. Действието на кетамина, с който го бяха опоили, вече бе отминало, заради имунната му система като представител на атлантите, но все пак не би рискувал да използва способността си да се трансформира в мъгла. Състояние – психическо. Ярост – граничеща с убийствен гняв. С други думи, стандартна процедура за действие. ХСПД. Посейдон избирал войните си внимателно или поне това му повтаряха постоянно. Богът на моретата явно е жонглирал с няколко задачи едновременно в деня, в който е решил да добави името на Джастис в списъка. Оръжия. Никакви. Мечът,
който бе носил хиляди години, наистина, откакто кралят на Атлантида му го беше дал, без да изрече и дума, за да му обясни, но с поглед пропит с презрение, го нямаше. Един от двамата шейпшифтери, които пазеха Джастис и пухкавия му приятел Тигъра Джак, стоеше близо до входа на пещерата и галеше меча на война, сякаш не можеше да се начуди на късмета си. Слаба светлина се процеждаше от към скалната кухина, иззад силуетите на пазачите, напълно в контраст с абсолютната тъмнина в малката пещера, в която го бяха зарязали, и той наблюдаваше в безпомощна ярост, докато шейпшифтерът вдигаше меча във въздуха, сякаш се възхищаваше на новата си играчка. Разбира се, животът беше крайно забавен и изпълнен с игрички, докато някой атлантски войн не те изкорми. Джастис щеше да се усмихне, ако нямаше опасност устата му да се напълни с мократа козина на тигъра. Спомни си, че също така бяха взели и кинжалите му. Тък му щеше да ги убие с тях. Опита се да се свърже с брат си чрез психическата връзка, която споделяха атлантите, но нищо друго, освен пронизващо статично електричество не избръмча в ума му. А и дрогата вероятно все още му пречеше да използва силите си над водата и електричеството. Брат му щеше да реши, че е безпомощен. Така бе по-добре. Никога не разчитай на някой ненадежден, когато така или иначе си без оръжия срещу двама вълци и вероятно побъркан от наркотици тигър. Шансове. Би заложил на себе си срещу повечето шейпшифтери, дори в затворено помещение като това, но срещу 220 кг тигър. Макар това да беше Джак, който бе нещо като приятел, когато се разхождаше на два крака. Трябваше да признае, че шансовете са 50 на 50. И то още преди да е вкарал в сметките двамата вълци. Следователно може би първо трябваше да се погрижи за тях. Тъй като Джастис бе наясно с един критичен факт, предпочиташе да прекара вечността, пържейки се в най-долния кръг на ада, отколкото да остане още една минута с лице, притиснато в отвратителната животинска смрад на един мокър тигър. Шейпшифтерите най-сетне спряха да мърморят как да се измъкнат, за да видят екшена и се отдалечиха с безшумно като двойка пияни водни биволи. До този ден Джастис щеше да се обзаложи, че един римски император, превърнал се във вампир толкова могъщ, колкото бе Калигула, би наел по-висококачествени помощници. Грешал е. Нищо чудно, че Римската империя е загинала. И по-добре. Войнат изчака достатъчно, за да се увери, че те не инсценират оттеглянето си и се отдръпна с скок от тигъра, който все още бе в безсъзнание, но се размърдваше обезпокоително. Може би действието събуди нещо в другираното му съзнание, защото внезапно усети, че брат му най-накрая е пристигнал. Лорд Венджънс бе дошъл да го спаси. Направо страхотно. Разбира се, Венджънс не знаеше, че е брат на Джастис. Бих могъл да ти кажа, но ще трябва да те убия, изръмжа, след което малко по-високо, за да го чуе, продължи. Проклятие, Вен, по-добре да оцениш това. Извърна се рязко и видя Венджънс да стои на входа на тунела, с меч в готовност. Вен промърмори нещо за котешка козина и възглавница от тигър, но Джастис едва успя да го чуе, заради гръмките звуци на невидимата аларма, които разцепиха въздуха. Покри ушите си, но ударните вълни заплашваха да смачкат черепа му под своята сила. Предчувствие се стрелна през ума му и някак разбра, просто знаеше, че следващият час ще промени всичко. Абсолютно всичко. Тогава богинята влезе в стаята в тялото на жената на Вен и всичко в Джастис, което не бе примитивното и дивашко наследство от прародителите му Нереиди, се разкъса на парчета. Умопомрачение и жажда за битка се надигнаха в синьо, зелена мъгла пред погледа му и докато се взираше в брата, който така отчаяно желаеше да го признае, последната му рационална мисъл бе на съжаление. Звезда, звезда, звезда. Минути ли бяха изминали или часове? Джастис стоеше приведен върху каменната издатина, скрит от погледите и наблюдавайки касапницата. Мъртви, умиращи шейпшифтери и вампири осейваха каменния пот на пещерата. Вонята на киселинното разлагане на вампирите в комбинация с медно, металическия дъх на кръв, тровеше въздуха, който дишаха. Трептящите светлини от факлите по стените осветяваха ярките картини на потрошени и разкъсани тела. Бе изпълнил своята задача, но бе внимавал да не го забележат, примамвайки опонентите си зад редицата скални образувания в пещерата. Дори и свръхестествените сетива на вампирите бяха притъпени от цялата тази кръв и изглежда никой не го забелязваше. Поне не и някой, който да е все още жив.
Джастис планираше да изиграе ролята на козова карта, а всеки добър играч знаеше предимството да не разкрива ръката си. Погледна надолу към острието на меча си, което блещукаше в проблясващия мрак. Козът никога не е бил раздаван в такава смъртоносна ръка. Той беше жокерът, а кралицата на смъртта бе следваща в списъка му. Тогава чу гласа и осъзна, че се е провалил. Богинята на вампирите, Анубиса, бе хванала Венджанс и жена му, независимо от силата на Вен и магията на Ерин. Джастис бе подвел и двамата. Подведе семейството си. Докато слушаше, през все още не съвсем ясното му съзнание, запрепускаха възможности, стратегии и отчаяни мерки, когато я чу да ги изрича. Думите, от които се бе опасявал. Анубиса щеше да вземе Вен с себе си, а останалите от тях щеше да даде на Калигула като подарък. Лека закуска. Джастис се изправи и понечи да се покаже, но се спря и замръзна на място, когато видя как Анубиса държи Ерин, докато Вен забиваше острието на меча в сърцето си. Ако наистина искаш доброволната ми служба, освободи я и се закълни, че ще бъде в безопасност. Или ще пронижа сърцето си с този меч и няма да можеш да постигнеш своята цел, каза Вен и мрачна решителност в твърди чертите му. Джастис едва не залитна, когато истината за това, което трябваше да направи се стовари над него. За да спаси брат си. Да спаси Ерин, която вероятно бе способна да излекува неродения кралски наследник на другия му брат, щеше да му се наложи да извърши най-голямата жертва. Но най-лошото бе, че трябваше да ги убеди, че желая да я направи. Сякаш киселина потече във вените му, докато се подготвяше да се изправи пред вечност, изпълнена с изтезания. Едва не се засмя при тази мисъл. Не бе по-малко от това, което заслужаваше, нито повече, отколкото очакваше. Под него, на пода на пещерата, те все още говореха. Не можеше да ги чуе. Нито успяваше да разбере думите им. Не долавяше нищо друго, освен необятния звук, който все още кънтеше в черепа му, докато не чу богинята на кръвопийците да изрича своите изисквания с глас, пропит с кръв и лед, който се вряза в мъглата в ума му. Доброволно ли приемаш службата си, лорд Венджанс, кръвена роднина на Конлан? Настоя Анубиса. Джастис потуши мъката и жлъчта, които заплашваха да го принудят да повърне и направи крачка напред, иззад скалите, които го защитаваха, стъпвайки на ръба точно нади срещу нея. Представлението му трябваше да засенчи всички останали. Добре, че притежаваше най-непоклатимото изражение в цяла Атлантида. Пое си дълбоко въздух и се обърна към нея. Разбира се, че не, зла кучко. Държиш приятелката му като залог. Той няма избор. Шокът изписан на лицето и го зарадва. Бе изненадал богинята. Може би имаше шанс 1 към 1000 да остане жив. Може би. Анубиса се стрелна през пещерата, а Джастис скочи долу, за да я пресрещне, напрегнат и мълчалив, когато тя спря само на няколко сантиметра от него. Огнено-червеното в очите й ставаше все по-наситено, докато накрая не заблестя. И тогава го подуши, вдишвайки аромата му подобно на звяр, а кожата му настръхна, сякаш искаше да се отдели от тялото му. Синя коса, каза тя. И все пак миришеш като. Мириша като кръвена роднина на Конлан и Венджанс, довърши Джастис и отправи горчива усмивка. Аз съм техен брат и предлагам себе си вместо Венджанс. Вен избухна негодуващо, но Джастис едва го чуваше. Проклятието се надигаше в него, завладявайки сетивата му. Беше прокълнат да убие всеки, на когото кажеше истината за раждането си. Трябваше да ги убие или умът му щеше да експлодира на парчета. Избра третата възможност, да се занася с богинята на вампирите. Може би поне щеше да се позабавлява малко преди да го убие. Всички го гледаха втренчено. Точно така. Време бе да действа. Засмя се. Мислиш си, че лъжа, нали? Скъпоценните разглезени принцове никога не са си представяли, че баща им може да върши разни мръсоти и с някой друг, освен с майка им. С някой, който дори не е от техния вид. Анубиса отметна дългата си черна коса от лицето си, взирайки се напрегнато в очите му, сякаш за да разбере дали и казва истината. Древната богиня на вампирите не показа каквато и да е била емоция. Но имаше нещо, лек проблясък в очите й, които го накара да повярва, че се е вързала. Съвкуплението, което натрапих на бащата на Конла не дало плод. О, това е толкова възхитително. Тя извърна глава назад и се засмя, а шейпшифтерите, които бяха все още живи, започнаха да вият.
Аха, е, този възхитителен плод ще започне да убива всички наред, благодарение на проклятието, надвиснало над задника ми, ако не ме разкараш от тук, отбеляза Джастис, опитвайки се да измисли начин да я убеди. Искаш да е доброволно. Повярвай ми, след столетия, прекарани в изпълняване на заповедите на братята ми с надуто им чувство за надмощие, породено от статута им на кралски наследници, съм повече от готов да пробвам другата страна. Вен отново възрази, но Джастис го прекъсна, прибра меча си и се усмихна на Анубиса. Мен, вместо него, ще ти служа доброволно. След това, макар да му костваше всяка частица кораж, който някога си е представил, че би могъл да притежава, сложи ръце на раменете й, дръпна я към себе си и я целуна. Бе повече предизвикателство, отколкото целувка. Тя потръпна под допира му, в началото се скова, а после се разтопи в прегръдките му. Изглежда богинята на вампирите поне до някъде приличаше на смъртна жена. Можеше да използва това и би могъл да оцелее. С непокътната душа или не. Когато Джастис най-накрая вдигна глава, очите на Анубиса бяха избледнели от блестящо червено до черно. Сякаш светът се обърна с главата надолу, когато за един кратък момент тя изглеждаше почти като смъртна. Жена, чиято красота бе така мрачна и ужасяваща, че всеки мъж доброволно би се гмурнал в замръзналите й дълбини, стигайки до собствената си гибел. Никой мъж не ме е целувал по своя воля повече от 5000 години, прошепна тя. Приемам предложението ви, лорд Джастис, кръвен сродник на Конлани Венджанс. Не. Изкрещя Вен, но вече бе прекалено късно. Анубиса прегърна Джастис през кръста и се стрелна нагоре към далечния таван на пещерата. Докато се издигаха, воинът си спомни за лековития рубин, който тя носеше, скъпоценния камък, който можеше да спаси нерудения му племенник или племенница. Улови устните и в още една целувка и измести лакътя си, така че да избута увития в плат вързо под ръцете й, предполагайки, че тогава вече щеше да го убие. Шок за деня номер 3000 и нещо, Анубиса сякаш дори не забеляза. Така да бъде. Вен и Ерин щяха да са в безопасност. Принц Конлан, жена му и нероденото им дете също. Джастис почти си бе спечелил семейство и днешните му действия щяха да ги предпазят. Неговата разбита душа в замяна на невинността на един нов живот. Смърт или лудост бяха най-малкото, което можеше да плати за подобно съкровище, но той искаше да го заяви. Нуждаеше се от това, само веднъж. Наведе глава и погледна към Вен, след което произнесе думата, забранена му през всичките тези векове. Братко. Тогава Анубиса прошепна нещо на отдавна мъртъв език и реалността му се разпръсна, преливайки, подобно на калейдоскоп, в пустоща. Глава 2. В наши дни. Катедра по археология. Штатския университет в Охайо. Калъмбъс, Охайо. Доктор Кили Макдърмът отключи вратата на кабинета си, радостна, че малцината студенти, които бродеха из дългия, осветен от флуоресцентни лампи коридор, не й обърнаха внимание. Нямаше настроение да отговаря на каквито и да било въпроси след дългия полет утрин. Докато внасяше тежката чанта с своите скъпоценни инструменти в офиса си, мислено си отбеляза да поръча нова мистрия Маршалтаун. Нейната бе виждала и по-добри дни, а като повечето археолози, причисляваше инструментите си към най-ценните си притежания. Е, може би щеше да запази старата по сантиментални причини. Беше и първата и я бе отвела до него. Нейният двойн. Погледна надолу към малката, издялана от дърво риба, която почиваше отпред върху блузата и на сребърна веришка. Старата Маршалтаун бе открила тази деликатно издялана рибка. Откакто преди 3 години я докосна, бе прекарала повече време, отколкото трябваше, изгубена във видения за доста порасналия си въображаем приятел, война с синя коса, живял преди 100 години. Той бе издялал рибата, седнал край лагерен огън, смеейки се и говорейки с приятелите си. Бе затаила дъх във възхита, когато го зърна за първи път. Беше красив, толкова първично мъжествен, че гледката едва не отне дъха й. Съдейки по коприненото чудо на разноцветната му коса, високите скули, здравия врат и широките рамене на мускулестото му тяло, той трябваше да позира за скулптура, вместо да прави такава от дърво. Чертите и мускулестите му извивки бяха така добре изразени на блещукащата светлина от огъня във видението й, докато мъжът стоеше там само по панталон и с глава наведена надолу към това, което дялкаше.
Дори сега, вероятно стотици години след като този лагерен огън бе угаснал, емоционалният отглас от допира му сияеше, блестеше през сетивата и като почти осезаема ласка всеки път, когато рибата се допреше до кожата й. Без значение, че войнът й лежеше в гроба от много време. Типично в нейн стил да се прояви като откачалка, която купнее за мъж, умрял преди стотици години. Но когато докоснеше издялканата фигура, тя й носеше спокойствие. И все пак, дори сега я обливаха горещи тръпки, предизвиквайки чувствени купнежи у нея, които бе смятала за също толкова мъртви, колкото и цивилизациите, които изучаваше. Купнежи за него, а не за някой жив, достижим мъж. Винаги за него. Погали перката на малката, странна риба и отново се почувства сякаш той е с нея. Едно от няколкото преимущества да си медиум на допира. Лицето й се изкриви в горчива усмивка. Загуби всичките си приятели, но си намери готин, мистериозен воин, който да й прави компания. Въздъхна и за хиляден път си пожела поне да знаеше името му. Както и да е. Който и да беше той, не бе негова вината, че тя е откачалка без приятели. Определено ще запази мистрията. След като най-накрая се отърси от мечтите си, затвори вратата на офиса си и се огледа. Заобикаляха я спомени от пътуванията и разкопките й, отливки на някои от находките и няколко скъпи за нея дарове от местното население. Разноцветна керамика и малки фигурки от дърво се бореха за пространство на рафтовете, докато по стените висяха стратиграфски рисунки в рамки, всяка от които показваше слоевете история в разкопката, която изобразяваше. Безценните й книги изпълваха претъпканите и опасно натежали рафтове в личната й библиотека и стояха наредени до стените в нестабилни купчини. Ако се съдеше по вида на няколкото сантиметра прах върху всяка свободна повърхност, секретарката на катедрата бе последвала инструкциите на Кили да се погрижи офисът и да остане напълно необезпокояван, докато нея я няма. Изпусна несигурна въздишка на облегчение, тъй като най-накрая се бе завърнала на единственото място, което през последните години се доближаваше до усещането за дом. Стерилният апартамент, в който складираше няколко лични вещи, никога не е бил нейн дом. Бе просто място, където можеше да отиде да си вземе душ и да се преоблече. Винаги беше тук в офиса си, в класната стая или на някоя разкопка, с куфар под ръка. Но тук бе избрала внимателно всеки един предмет. Нищо, което би могло да я обезпокои, нито дори един единствен предмет, който би я хвърлил във водовъртежа на нечи и чужди емоции, нямаше място в тази стая. На това място най-сетне можеше да свали ръкавиците си. Когато ги изхлузи от ръцете си и ги хвърли върху ръба на бюрото, облак прах се изстреля във въздуха и погаделичка носа й. Добре, нещата й не бяха пипани, което бе добре, дори страхотно, но след като вече се бе прибрала, идваше ред на малко почистване. По-късно. Отпусна се в стола си и затвори очи, позволявайки на вълните на изтощението да я погълнат. Дори и след всичките години на пътешествия така и не се научи да спи в самолети. Трябваше да бъде на штрек за нежелани докосвания. Възможността, главата й да се килне настрани, докато подремваше, бузата й да се допре до седалката, отприщвайки емоциите на хиляди ядосани, нетърпеливи, ужасени или с други думи напрегнати пасажери директно в уязвимия й мозък, бе огромна. Погледна към въз стария безформен диван на червени и зелени раиета, който се намираше срещу една от стените, питайки се дали една дрямка нямаше да й дойде добре, преди да се захване с камарата документи, стотиците гласови съобщения и всичко останало, което се струпваше по време на отсъствие. Отново въздъхна и вдигна слушалката на телефона. Щеше да свърши малко от работата сега и така щеше да почувства, че е заслужила дрямката. Набра кода си, отне и само няколко секунди, за да си го спомни, намери лист и химикалка и зачака съобщенията, които щяха да я затрупат. Нямате нови съобщения. Кили премигна, след което вдигна рамене, сигурна, че е объркала кода. Погледна последния лист от бележника върху бюрото си, където беше написала с моли в цифрите за случай като този и ги набра отново. Нямате нови съобщения. Оставяйки бавно телефона, усети познатата киселина да започва да се надига в стомаха й. Лошата храна в самолета и липсата на сън не помагаха особено, когато човек се чудеше защо никой от колегите му не си беше направил труда да му се обади повече от 3 месеца. Знае ли са, че е заминала? Разбира се. Това беше.
това, че винаги когато се прибираше у дома, бе посрещана от вълна от съобщения, не значеше нищо. Или най-малкото свидетелстваше, че хората най-накрая са помъдрели и са и се обаждали на телефона с международен обхват, а не тук, където не беше. Където не е била. Само че не бе получила много обаждания и на терена. Разбира се, беше игнорирала няколко от Джордж в първите дни на разкопките. Вълнението от откритието бе погълнало всяка частица от вниманието й. Известната Луперкале, светилището, за което римляните вярвали, че е пещерата, където основателите на Рим, близнаците Ромул и Рем, били кърмени от вълчица. Когато екипът спусна сондите и видя очертанията на имперския орел точно както бе описан в текстовете от 16 век, точно на върха на сводестия таван, всички в стаята започнаха да крещят. Дори сега студени тръпки затанцуваха по гръбнака и при самата мисъл. Едно от най-великите археологически открития на всички времена и тя бе там. Естествено, че не бе имала време да върне обажданията на шефа си. Много малко от колегите й си правеха труда да извънят, когато пътуваше, те разбираха. Нали? Само дето изглежда всички останали от катедрата се обаждаха един на друг, когато са на разкопки. Споделяйки вълнението и чудото на откритието. Бе подочула няколко разговора по време на събранията на персонала в редките случаи, в които беше успяла да ги посети. Но някак си тя не бе включена в този колегиален кръг. Разбира се, имаше склонност да държи хората на разстояние. Причината не беше в ръкавиците. В днешно време с сделка или не и Хау и Мендел, който открито говореше за своето окър, никой не би сметнал един само обявил се мизофоб за нещо прекалено странно. Но все пак, когато хората се сприятеляваха, те се прегръщаха. Докосваха се. Искаха от нея да докосва разни неща. Да подържи нечие бебе. Да погали домашния любимец. Да се възхищава на някоя нова покупка, с която са се здобили. Бе прекалено трудно да избегне всичко това. Прекалено трудно и подозрително. Не можеше да им каже истината. Никога не би могла да им признае истината. Бе научила този урок по трудния начин с няколко близки приятели от гимназията, а след това и с единствения мъж, когато някога бе смятала, че обича. Беше я напуснал. Нарече я изрод. По онова време не успя да го отрече. Дори и сега не можеше. Но това не беше от значение, когато работеше. За какво са и притрябвали връзки, когато античният свят се разкриваше пред собствените й очи? Бе разчитала да остане поне още 6 месеца в Луперкале. Трябваше до сега да е проумяла, че не може да разчита на никого и на нищо. Сега, след като шейпшифтерите излязоха от сенките, интересът към мита за Ромул и Рем бе поел по съвсем различен път. Да не споменаваме и промяната на юрисдикцията. Италианският контингент на европейските вълци се намеси в разкопките и изрита екипа й. Ще ви се обадим, ако имаме нужда от вас, доктор Макдърмът, едва ли не и се присмя в лицето един от тях, когато я изхвърли от щаб-квартирата на експедицията. Но не сдържайте дъха си. Смехът, който я беше последвал навън, бе отекнал с смущаваща нотка на лудост, породена от лунната светлина. Не се беше възпротивила, вземайки предвид смрачаващото се небе и близостта на пълнолунието. В края на краищата, не бе стигнала до тук като се бе държала като самоубийца. Отърсвайки се от спомена, осъзна, че все още държи вече даващия свободно телефон в ръка. Постави го на мястото му, докато отново оглеждаше прашния си офис. Скромно приветствие или същинско пренебрежение? Забавно бе как едно толкова простичко нещо, като липсата на телефонни съобщения, можеше да промени цялостната гледна точка на един човек. Телефонът работеше двустранно, припомни си като отново се пресегна към него. Имаше един човек, който винаги щеше да отвърне на обажданията й. Със свободната си ръка прокара пръст по прашния ръб на единствената поставена в рамка снимка върху бюрото й. Жената, която се усмихваше нервно срещу камерата, приличаше толкова много на Кили. Червената й коса бе по-малко жизнена. Чертите около устните й, по-изразени. Атлетичната фигура се бе поотпуснала през годините, но тя все още бе красива жена. Някога Кили я смяташе за най-красивата в целия свят. Преди докторите, липсата на вяра и съмнението. Телефонът даде свободно 4 пъти, преди да се чуе познатото штракване. Нещо в телефонните линии из горите на Източен Охайо винаги придаваше на сигнала странно звучене, сякаш говореше в стъклен буркан.
или лошата връзка, или отгласът от 28 годишно взаимно разочарование. Ало! Кили преглътна, след това успя да проговори, въпреки внезапно появилата се буца в гърлото й. Здравей, мамо! Кили! Младата жена потисна познатото нетърпение. Кой друг може да е? Родителите й не пожелаха да рискуват с втора бременност, след като Кили бе дефектна. Да, мамо, аз съм. Как си? Как е татко? О, прибрали се най-накрая от онова ужасно място. Току-що гледахме по новините, че вампирите се опитват да завземат руския трон. Жената каза нещо от сорта, че е принцеса Анастасия, която била превърната в вампир, когато семейството й било избито. Мислиш ли, че това може да е истина? Стоиш на закрито след мръкване, нали? Засадихме втора реколта с чесъния, продаваме като кексчета, макар че кой ли би искал чеснови кексчета, нали? Мамо! Прекъсна я Кили, като междувременно се удивляваше от факта, че майка й не си беше поела въздух нито веднъж по време на тази върволица от въпроси. Да, мамо! У дома съм си и съм добре. От опит знаеше, че не трябва да отговаря на всеки един въпрос, иначе разговорът никога нямаше да се върне в правилната посока. А ти как си? Как е артритът? Как е татко? Ами, добре сме, миличка. Но баща ти се притеснява за теб, още повече, че не се бяхме чували от доста време. Имаше ли проблеми свързани с състоянието ти? Вина, примесена с болка, се впивки или поради някаква причина родителите я нараняваха най-дълбоко, макар да й мислеха доброто. Или по-скоро точно защото й мислеха доброто. Мамо, знаеш, че моето състояние не е болест. Просто имам способности на медиум. Когато докосвам обекти, получавам видения. Мамо, обсъждали сме го с години. Настъпи тишина в слушалката, а след това долови тихия звук на подсмърчане, сякаш майка й се опитва да не заплаче. Отново. Кили се запита колко ли дъщери разбиваха сърцата на майките си само с самото си съществуване, но се опита да се отърве от мисълта, когато киселината в стомаха й се надигна нагоре с силата на циклон. Все още ли трябва да носиш онези ръкавици, за да избягваш какъвто и да било контакт? Виждала ли си се доктор Кунц? Казва, че ако отново опитате хипноза. Не, никога повече няма да отида при доктор Кунц, мамо. Той мисли, че съм луда. Отказа да ми повярва, дори и след като му дадох доказателство, като прочетох спомените от моливника, който синът му бе направил за него. Това не беше много възпитано, Кили. Да си измисляш истории за бедното момче и за това как е заключвал сестра си в килера, отбеляза майка и с хладен глас. Не беше история и ако го беше наблюдавала отблизо, докато му разказвах видението си, щеше да разбереш, че е подозирал, че синът му я тормози. Както и да е, не мога да се върна дори и да имах желанието. Доктор Кунц ме уволни като свой пациент. Не бе знаела, че психолозите могат да правят това, да уволняват пациенти, но излизаше, че в крайна сметка могат. Като повечето хора видели таланта и лично и отблизо, той не искаше да има нищо общо с нея. Може би имаше и малко ирония. Дори и психолозите я смятаха за откачалка. Вероятно не трябваше да се замисля върху това, дори и в своята самотна несигурност. Надяваше се поне лекарят да е успял да усмири сина си. Може ли да говоря с татко? Ами, той е, хе-ме. Гласът на майка е заглъхна. Подремва си. Да бе. Буцата в гърлото на Кили внезапно се върна, още по-голяма. Мамо, татко през целия си живот не е лягал да подремне през деня. Не можа ли поне да се опиташ да измислиш нещо правдоподобно? Кили, знаеш, че той те обича. Просто не знае как да се справи с твоя проблем. Точно така, мамо. Опита се да не показва горчивината в гласа си, но дори тя самата можеше да усети, че се е провалила. Моят проблем. Е, ами трябва да затварям. Имам стотици гласови съобщения и писма, на които да отговоря. Сещаш се, от хора, които искат да говорят с мен. Кили, не е честно. Знаеш, че винаги се радвам да се чуя с теб. Младата жена смекчи тона си. Зная, мамо. Мислех си тази седмица да ви посетя. Можем да отидем до... О, миличка, тази седмица не е удобно. Ние сме прекалено заети. Ще ти се обадя събота или неделя и ще си побъбрим, става ли? Добре, мамо. Става. Тази събота или неделя. Оп. Гласът на Кили заглъхна, но си пое дълбоко въздух и се насили да изрече думите.
насили се да изрече думите на майка си, която дори не искаше да я види. Обичам те, мамо. И аз те обичам, миличка. Ще се чуем скоро. След като затвори телефона, Кили положи глава в ръцете си, там, на прашното бюро, насред притихналия си офис и най-накрая се предаде на сълзите. Глава 3. Наши дни. Пустоща, създадена от Анубиса, богиня на хаоса и нощта. Джастис се носеше в тъмно измерение, изградено изцяло от болка. Умът му се ровеше в спомените в търсене на някакво усещане за самия него. Лепкава като гъста, тъмна отвара, призована от черна магиосница, болката го обгръщаше, дразнеше го, блъскаше и го приласкаваше, докато той вече не съществуваше като нищо друго, освен молител, роб, неволен участник в една извратена и мъчителна игра. Разумът му се бе стопил до едва блещукаща точица светлина. Знаеше името си, знаеше, че е правдата в необятната несправедливост и че неговата жертва е спасила други, чието имена отдавна бяха изтръгнати от съзнанието му. Но благородството беше нищо в сравнение с болката. Болката разяждаше благородството, изпиваше силата и поглъщаше гордостта. Разяждаше тялото, докато онова, което бе останало от него, не бъде изпепелено в горчив бунт срещу съзнанието. Съзнанието крещеше и виеше с безгласни писъци на протест срещу непоклатимото зло, което пиеше кръвта му, пируваше с ужаса му и се смееше с мрачен и тих смях, изпълнен с купнеж. Но спомените изникваха в ума му, дразнейки го със своята преходност. Първо проблясък от началото. После пещерата и станалото след това. Тогава беше започнала болката. В това поне беше сигурен. Звезда, звезда, звезда. Идвайки бавно в съзнание, Джастис се събуди в един кошмар, който без съмнение съществуваше в последния от деветте кръга на ада. И приличаше на Вегас. Загледа се в балдахина на най-голямото легло правено някога, което, без майтап, бе драпирано с черен и червен сатен. Което въобще не беше прекалено. Дърворезбите по рамката на леглото, с образи на сатири и млади, изглеждащи като мутанти, нимфи, които изпълняваха извратени сексуални актове, нарушавайки поне няколко закона на физиката, дори не изненадаха война, след като бе видял сатена. Кого занасяш с това? Да не си наела някой ниско бюджетен дизайнер на декори за порнофилми? Ако започне предразполагаща за секс музика, се изнасям, каза той. Думите едва бяха излезли от устата му, когато си спомни. Пещерата. Своята жертва. Предполагаше се, че е дошъл тук по собствена воля. Анубиса не бе забравила и определено не бе глупава, независимо от вкуса и за обзавеждане на будуари. Беше зла, смъртоносна, извратена и вманиачена, но не и глупава. Богините рядко бяха такива. Дори и тези, които властваха над собствени владения в деветте кръга на ада. Тя седна на ръба на леглото, което потъна чувствително, сякаш самата сила на яростта и смъртта, които изпълваха душата й, добавяше допълнителна тежест към елегантната й фигура. Едва ли не против волята си, Джастис се пресегна и хвана кичур от косата й, която се спускаше до бедрата. Или пък наистина бе против волята му. Може би тя го манипулираше с такова майсторство, че той дори не го осъзнаваше. Но ако наистина го вярваше, то се бе предал на злата си участ. Опитай се да я убиеш и умри в пламъците на собствената си самоубийствена глупост. Не беше бог, но също така не беше и глупав. Щеше да изчака подходящия момент. Ако обзавеждането не ти се нрави, ще го сменя, каза тя съвсем небрежно, с вида на великодушен родител, който връчва подарък на дете. След това гласът ти стана почти свенлив. Има ли нещо тук, което да ти харесва? Джастис не бе живял толкова векове, без да научи някои неща за жените. Стана му забавно и по някакъв начин беше успокояващо да разбере, че богинята, този бич за Атлантида от хилядолетие насам, има, макар и повърхностна прилика с смъртна жена. Зачуди се дали някога е била смъртна. И дали някога щеше да се осмели да я попита. Знаеш, че има, изръмжа, докато оценяваше шансовете тя да не го убие, заради дързостта му, след което я хвана грубо за ръката и я издърпа до себе си. Красотата ти е безупречна и го осъзнаваш добре. Алена светлина блесна дълбоко в зениците й, докато бавно се усмихваше. Има много неща у мен, които са безупречни, войне. Искаш ли да откриеш още от тях? Усмивката й се разшири и кучешките й зъби се показаха, докато навеждаше глава, за да го захапе. Звезда, звезда, звезда. Осъзнаването на фактите върна Джастис в съзнание, макар болката да поглъщаше спомена.
Значи е сътрудничил. Преструвал се е, че я желае. Кожата му настръхна при самата мисъл. В кой момент злото завладява нечия душа? Ако си легнеш с кучетата. А ако си легнал с богинята на кучетата? Образите на мутирали бълхи с големината на планински лъвове, които ядяха черния му дроб, не му помогнаха особено да се убеди, че е с ума си, но леката нотка на черен хумор му напомни за някого. Или нещо. Може би за самия него. Здравият му разум все повече се стопяваше и краткото му завръщане към реалността избледня сред болката. Той бе Джастис и бе подложен на тази болка от години или векове, или хилядолетия, или само от няколко минути, но тази болка съществуваше извън пределите на времето, докато накрая не останеше нищо друго, освен владяващото усещане за безкрайно мъчение. Въпреки това блещукащата точица светлина, която бе единственото нещо, оцеляло от цялото му същество, чакаше, наблюдаваше и кроеше планове. Защото той бе Джастис, без значение колко време щеше да измине, преди да настъпи неговият миг, справедливостта щеше да възтържествува. Сякаш, за да го възнагради за куража, проявен пред лицето на пълното безсилие, докато надеждата се спотайваше в сянката на абсолютното отчаяние, един прозорец се отвори в мрака и измежду сенките той успя да види лице. Лицето беше нечие друго, не неговото, не на съзнанието му, не на Джастис. То бе на жена, но не зла. Не принадлежеше на жена, която олицетворява смъртта, разрухата или отчаянието. Докато наблюдаваше лицето и нея, омаян от ярко-зелени очи, които блестяха така силно, че хвърляха лъч светлина в неговия безкраен мрак, видението се разрасна и обхвана горната част на тялото и ръцете й, които докосваха нещо на врата й. Дървена фигурка. Тя я вдигна и я притисна към устните си, като в същото време сълзи проблеснаха в изумрудените й очи и бавно си проправиха път надолу по бузите й. Изведнъж го връхлетя проблясък на прозрение, почти достатъчен, за да го върне към здравия разум. Фигурката от дърво бе малка риба, странно оформен вид, наподобяващ риба-клоун, който бе виждал единствено в дълбините на океана. Те живееха на пасажи близо до основата на купола, който покриваше Атлантида и изглежда забавляваха децата, които обожаваха да ги наблюдават. Както бе правил и той, преди много години, когато бе малък и невинен. Никой от земляните не бе виждал тази риба. Следователно никой от тях не би могъл да я издялка. Която и да беше тя, държеше в ръцете си неговата фигурка. Докато я гледаше как плаче, сама и притихнала, една единствена кристална сълза падна върху дървената риба, която все още бе до устните й. Някак, макар да беше невъзможно, усети болката и да се забива право в гърдите му. Възможно или не, дървената фигурка ги свързваше. Джастис изкрещя безгласно, стон на купнеж, загуба или самота и тя го чу, чрез магията или може би чрез халюцинацията, вихреща се помежду им. За един кратък миг жената възкликна, премигна с красивите си очи и като че ли се вгледа право в него. След това, докато видението или миражът на образа изчезваше, а той отново се потапяше в мрака, но не и в отчаянието, войнато съзна един неоспорим факт. Тя му принадлежеше. Или пък бе частица от въображението му. Затворен сам в безкрайния мрак, Джастис започна да се смее. Глава 4. Пристен Раус, Бостън. Алексий погледна нагоре към построената от тухли и гранит сграда, която проблясваше на лунната светлина, лъхаща на нови пари и стара арогантност. Подсвирна с нисък, пронизителен звук, показващ недоумение и се обърна към Бренан. Шегуваш ли се? Това ли е щаб-квартирата? Какво стана с хубавите стари времена, когато отстъпниците от Алголагния се криеха в изоставени складове и влажни, прогизнали мазета? Алексий почти се засмя на собствената си шега, макар в цялата ситуация да нямаше нищо забавно. Просто водеха нормален разговор между мъже. В случай, че под мъже случайно се имаше предвид живели векове атлантски войни, които използваха властта си над водата, за да се носят по въздушните течения, наситени с острия мирис на морска вода и този на дизелово гориво, смесващи се над пристанището в Бостън. Кристоф се стрелна през въздуха, за да се присъедини към тях, облечен с тениска на Firefly и избелели дънки, които ярко контрастираха с тъмното облекло, което Алексий, Бренан и останалите членове на седемте редовно носеха по време на мисии извън Атлантида. В края на краищата елитната охрана и специален отряд на Върховния принц Конлан не би трябвало да изглежда като група колежани, запалени по готическия стил, които си играят на бунтари.
Сякаш чул мисълта му, Кристоф насочи цялата енергия на погледа си към Алексий, който внезапно осъзна, че дрехите не бяха от значение. Стената, едва сдържана сила, която блестеше в очите на Кристоф, превърна в незначителен проблема с облеклото му. Войнат бе убиец толкова вледеняващ, колкото и най-осамотените дълбини на океана. Освен това не му беше сега времето да размишлява над морала и съвестта на Атланта, или пък над липсата им. Трябваше да намерят Джастис преди всяка надежда той все още да жив да се е изпарила под натиска на суровата действителност на отминаващото време. «Хайде да проверим сградата», тихо извика Алексий. Приемайки формата на мъгла, тримата се издигнаха още по-високо във въздуха, докато не останаха да висят на 30 или повече метра над ледените зимни води на пристанището в Бостън. Войните на Посейдон се приготвяха да играят ролята на надничащия Том. На Алексий му прилушаваше дори при самата мисъл, особено като се имаше предвид какво можеха да видят от членовете на един култ, които изпитваха удоволствие от болката. Това нямаше значение. Би дал живота си, за да намери Лорд Джастис. Всички биха го направили. Залавянето на няколко извратени перверзници, за да получат информация, беше нищо работа. Макар мястото да изглежда доста съмнително, добави на глас. Влез в крак, най-накрая. Подигравателно му отвърна Кристоф. Извратеният култ на Анубиса притежава животите и покварените души на членовете с повече пари и още по-големи връзки. Хората наричат този комплекс входът към Бостън. Какъв по-добър начин последователите на Анубиса да забият колчето си в останалата част от новия свят и да предявят претенциите си? Да забият колчето си. Схванах. Култ, който почита вампирите. Кол. Много си забавен, каза Алексий, без изобщо да изглежда развеселен. Къде са те? Бренан прочисти гърло, което прозвуча сякаш изпробва ръждясалите си гласни струни. Напоследък войнат изпадаше в все по-дълги мълчаливи периоди. Не за първи път Алексий се питаше дали всичките тези векове, през които бе лишен от емоции, най-накрая не са го изтощили. Когато Куин изпрати вестта до Атлантида, даде да се разбере, че култът изпълнява ритуалите си в луксозен апартамент в хотел Бостън Харбър, който се намира в тази сграда. Той посочи към част от многоетажната арка, заемаща доста голяма площ. Алексий присви очи. Хотелът е направо откачено луксозен, за да играят игричките си в него. Какво следва? Белия дом? Може би спалнята на Линкълн? Но Абрахам Линкълн щеше да му призлее, ако знаеше какъв слабак се подвизава в офиса му, отбеляза Бренан, а напълно спокойния му глас не показваше дали споделя това мнение. Но няма доказателства, че президентът Уорън се е присъединил към отстъпниците. Кристоф отметна глава назад и се засмя. Да бе, на кой би му притрябвало да се присъедини към култ, посветен на достигане на сексуално удоволствие чрез силна болка, след като е женен за такава лешникотрушачка като първата дама? Може би за момента трябва да оставим на страна политическите спекулации, предложи Бренан, в тихия му глас се долавяше заповедническа нотка. Ние сме войните на Посейдон, не ни влиза в работата да обсъждаме хората и изборът им на лидери, колкото и да не ни харесва той. Наша чест и задължение е единствено да ги защитаваме от хищниците, които някога си криеха в сенките на нощта. Точно така. Гордостта на Атлантида защитава проклетите овце, които поканиха вълците на вечеря, подигра се Кристоф. През последното десетилетие, откакто вампирите и шейпшифтерите се разкриха пред човечеството, те поеха контрол. Има вампири в Конгреса, а вече и в британския парламент. Шейпшифтерите контролират медиите. И всеки един от тях се разхожда наоколо, сякаш притежава мястото. О, я почакайте, че то си е така. Войнат изръмжа някаква фраза на древен атлантски език и замахна с ръката си надолу. Фуния от пенеща се вода се извива въздуха по негова команда и се надигна достатъчно високо, че да напръска ботушите им, преди да я освободи. Алексий изскърца с зъби, в опит да възпре импулса си да смъмри по-младия воин. В края на краищата Кристоф просто даваше израз на владяващото чувство на безсилие, което всички те изпитваха. Сега нямаме време за това. Тази секта може да разполага с информация, която да ни помогне да намерим Джастис. Само това ни интересува тази нощ. Мисията ни е да измъкнем от тях всичко, което знаят, на всяка цена.
Докато тримата войни се превръщаха в мъгла и безмълвно се издигаха нагоре към покрива, Алексий с усилие изхвърли от ума си отровните спомени за времето, което беше прекарал като пленник на Анубиса. И без това спомен бе прекалено бледа и слаба дума за нещо, представляващо по-скоро пълна ретроспекция с звук и картина на мъчението, което бе изгаряло душата и тялото му. Почти със същата сила, сякаш отново бе обект на ударите от металните връхчета на камшика или на агонията от нахлуването и в ума му. 2 години, прекарани в плен на богинята на вампирите, като обезщетение за неправда, която тя смяташе, че Посейдон е извършил спрямо нея толкова отдавна, че всеки един спомен за случилото се, бе изгубен във водите на времето. Поне когато ставаше дума за смъртен. Богините имаха много, много дълга памет. 2 години, през които безброй пъти бе докарван до ръба на смъртта и отвъд него отново и отново. Фактът, че оцеля не бе свидетелство за собствената му сила и кураж, а на това, че бе на едно от последните места в списъка и с приоритети. Тя рядко се застояваше, за да игра извратените си игрички с него, в противен случай щеше да е мъртъв. Или по-лошо. Можеше да се превърне жалка играчка, която изпълнява всяко нейно желание. В края на краищата един мъж не може да победи богиня сам. Дори мъж, който освен това е атлантски воин. Докато спомените разтърсваха душата му, воинът се насили да се концентрира. Върху мисията. Върху Джастис, неговия брат по оръжие и приятел. И се опита да не мисли за това дали след 4 дълги месеца, прекарани под личните грижи на Анубиса, ще е останало нещо от Джастис, което да бъде намерено. Отне им само няколко минути, за да намерят подходящ прозорец на последния етаж на хотела. Пердетата бяха дръпнати широко, което свидетелстваше или за безсрамието, или за наклонностите на наймателите към ексхибиционизъм. Усети как устните му се извиват, разкривайки зъбите му, когато се втренчи през призрачното отражение на собственото си белязано лице върху стъклото към случващото се вътре. Приличаше му на сцена, която Данте би написал. Мебелите в хотела, вероятно от високо качество и ужасно скъпи, бяха избутани по стените, за да освободят място в центъра на апартамента. Десетки голи и изпотени тела се извиваха в невъзможни пози. Сновящите фигури на няколко, облечени в червени роби, отстъпници се местеха от жертва на жертва. Всеки от тях носеше камшик и други изработени от стомана инструменти за тъмни цели, които размахваха с добре премерени движения. Най-лошото бе, че всичко се случваше в преднамерен ритъм, дирижирана болка в един перверзен танц. Кръвта, която капеше от всеки един играч и попиваше в бледо кремавия килим, бе шокиращо ярка, почти прекалено светла, за да е истинска. Но дори докато Алексий наблюдаваше, фигурите, облечени в роби, нанасяха нови рани, които караха голите хора да крещят и да се гърчат на пода. Войнат изръмжа древна ругатня на родния си език и отново прие телесна форма, все още обгърнат в сенки, за да не го забележи някой вътре, докато изважда кинжалите си. Мислите на Бренан се стрелнаха във въздуха към Атланта и го накараха да спре насред движението. Задръж малко, Алексий. Чакаме водача им. Тези хора не се държат, както би очаквал и няма да посрещнат добре намесата ни, в какъвто и да е момент. Няма да спечелим нищо, ако сега прибързаме. За какво говориш, по дяволите? Разкъсват кожата им с тези камшици. Бих казал, че моментът е повече от подходящ да посрещнат малко намеса, отвърна тихо Алексий. Кристоф прие човешка форма точно до него. Очите му вече горяха с блестяща сила. Погледни болните копелета. Алексий. Те се наслаждават. Войнат извърна поглед в посока на хората, които се гърчеха от болка на пода. Не се. И тогава спря, думите замряха на устните му. Беше го виждал достатъчно често от отстъпниците, докато бе в плен. Те бяха издигнали в култ постигането на сексуално удоволствие чрез причиняване на болка както на себе си, така и на други. Но най-отвратителните от тях бяха кръвопийци също като богинята, която почитаха. Голяма част от тях бяха от кръвното и потомство. Тези тук бяха хора. Хора. И се чукаха един друг, докато кървяха точно там, върху килима. Алексий усети буца в стомаха си. Посейдон да ни е на помощ? Това е най-отвратителната гледка, която съм виждал от... Кристоф го прекъсна. Говори за себе си, Алексий.
Само защото не ти е харесало онова, което Анубиса е направила, за да бележи красиво ти личице, не значи, че някои от нас не обичат да играят по-грубо от време на време. Извъртайки се, за да застане лице в лице с война, Алексий дори не бе осъзнал, че е вдигнал и умрука си за удар преди Бренан да го хване за китката. Езикът на Кристоф, както често се случва, пак изпреварва мисълта му, стари приятелю, каза Бренан съвсем спокойно. Но ние сме само трима и не можем да си позволим препирни в редиците ни, ако искаме да се доберем до новини за Лорд Джастис. Алексий кимна, като продължаваше да дълбае с поглед дупка в главата на Кристоф. Прав си, Бренан. Но когато приключим с това, ще настъпи моментът на разплатата. Кристоф дори не се обърна към него, а продължи да гледа през прозореца, докато юмруците му непрестанно се свиваха и отпускаха. Мощ се изливаше от него на вълни, докато на Алексий му се стори, че главата му ще се пръсне от цялата тази сила. Кристоф, спри се. Веднага. Войнат не си направи труда да отговори, но напрежението в главата на Алексий намаля точно когато цялото тяло на Атланта се скова и той посочи към стъклото. Обзалагам се, че това е отрепката, която търсим. Погледнете начина, по който всички в червени роби му се кланят и мазнят. Мъжът, не, вампирът, всеки с толкова бяло като на риба лице, можеше да е единствено нежив, разхождащ се из стаята, вероятно бе висок поне 1,80 м. Плешивата му глава блестеше като намазана с олио, както и останалата част от тялото му. Или поне от това, което можеха да видят, а то беше предостатъчно за вкуса на Алексий. С какво е облечен? Зачуди се Кристоф, думите му бяха пропити с отвращение. Най-новото попълнение в колекцията от кожа и вериги. Очите ми кървят, простена Алексий. Може би трябва да действаме сега без значение дали стилът му на обличане е плачевен или не, прошепна Бренан. Кристоф дигна длани и в тях веднага се оформиха две блестящи сфери от чиста синьо-зелена енергия. Силата на Посейдон преминаваше през него като през проводник. Сега ме устройва, каза той. Не наранявай хората, извика Алексий, но беше прекалено късно. Войнат запрати сферите в огромната стъклена стена, разбивайки ги навътре с оглушителен взрив. Последователите на култа, които бяха най-близо до прозореца, закрещяха и се разбягаха в страни от стъклените парченца, които летяха към тях, лазайки понаскоро окървавените си ръце и колене. Писъци и викове изпълниха въздуха, докато всички вътре тичаха или се влачеха далеч от прозореца. Страхотно! Това изобщо нямаше да задейства охраната на хотела. Алексий отправи една бърза молитва към Посейдон, с надеждата поне тя да не се състои от шейпшифтери, след което избута Кристоф от пътя си и прилетя през дупката в стъклото. Членовете на култа се запрепъваха в опит да оставят повече разстояние между себе си и натрапниците, а атлантите влетяха в стаята и се приземиха върху покрития с стъкла килим. Всички, освен лидера. Той погледна Алексий право в очите и се усмихна. Очаквах ви по-рано, слабаци. Искате ли да се присъедините към привичките на Алголагния? Аз, Ксинон, ще се радвам да ви покажа как болката може да се превърне в наслада. Мисля, че по-скоро ние ще ти покажем как болката може да бъде единствено това, болка, кръвопиецо, отхвърли Атлантът, докато оглеждаше стаята за бъдещи заплахи. Готини гащички, между другото. Вампирът погледна надолу към кожените връзки, които носеше вместо панталони и отново се усмихна. Да, дочух, че си се насладил на нашите игрички, когато си ни бил. Гост. Крехкият самоконтрол, който Алексий бе успял да запази след идиотската каскада на Кристоф, изтъня почти до пръсване и той извади кинжалите си. Не подозираш колко близо си до истинската смърт, вампире, така че може би е по-добре да си държиш устата затворена. Бренан започна да обикаля стаята с шурикени в ръка. Гледката на ледените черти на война имаха странен успокояващ ефект на двиещите хора, които се скупчиха в ъглите. Когато минеше покрай някоя групичка, те се свиваха назад и потискаха риданията си с ръка на уста. Бренан не им обърна внимание, а вместо това зададе въпрос. Намирисва ми на някакъв контрол на дума. Кристоф, можеш ли да ги освободиш от него? В другия край на стаята, срещу Бренан, Кристоф се приближаваше все повече до водача, жонглирайки с нови енергийни сфери, този път по две във всяка ръка. Очите му светеха така силно с силата му, че хората закриха очите си, за да се предпазят.
Може би просто ще взема да убия стария Ксинон тук и ще видим дали това ще свърши работа, отвърна. Вампирът само отметна глава назад и се засмя. Атланти, целите да ме сплашите ли? Живял съм повече от 1000 години и съм оцелял след войни, глад и селски тълпи с горящи факли. Ксинон замлъкна и поклати глава, сребърните халки, които висяха от ушите му, заблестяха на светлината. Какво клише само? Нима наистина вярвате, че въобще представлявате някаква заплаха за мен? Кажи ни къде тази курва, която имате за богиня, държи Лорд Джастис или ще ти покажа моето разбиране за заплаха? Изрева Алексий. Разряза въздуха с кинжала си, в отрепетиран сигнал, и тримата с Бренан и Кристоф заедно настъпиха към вампира. Доколкото чух, вашият Лорд Джастис доброволно е отишъл в обятията на Анубиса, най-висша богиня на хаоса и нощта, подразни ги вампирът, а после изсъска тихо, щом кучешките му зъби се удължиха и приклекна. Може би не желая да бъде намерен. Вероятно точно в този момент лежи в прегръдките й, наслаждавайки се на ласките й. Преди вампирът да успее да помръдне или помисли, Бренан замахна с ръце и две от сребърните му звезди полетяха толкова бързо през стаята, че дори атлантското зрение на Алексий едва успя да ги засече. Една след друга се забиха с такава сила във врата на вампира, че първата го разряза наполовина, а втората довърши започнатото. Алексий гледаше втренчено, лутащ се между шока и яростта, докато единствената надежда, която бяха имали, да намерят Лорд Джастис, се разпадаше в цвърчаща локва от киселинна вампирска слус и прогаряше килима чак до бетонния пот. Извърна се към Бренан. В името на деветте кръга на Ада, какво, по дяволите, си мислеше? Трябваше да го накараме да говори, а не. Думите замряха на устните му, когато видя изражението върху лицето на Бренан. Характерното за война спокойствие от векове насам бе изчезнало. Очите му горяха като разтопено сребро, лицето му бе изкривено и цялото му тяло се тресеше от чиста ярост. Ярост? У Бренан, който бе прокълнат да не изпитва никаква емоция? Ниското подсвиркване на Кристоф изкара Алексий от транса му. Какво, по дяволите? Бренан, толкова векове, без да покажеш емоция и избираш точно този момент да побеснееш? Алексий не можеше дори да продума. Имаше усещането, че светът се е обърнал с краката нагоре. Сякаш рибите летяха, а птиците плуваха. Бренан, изпаднал в пристъп на гняв, шокът от случващото помете всяка рационална мисъл война. В същото време очевидно на Бренан не му липсваха думи. Поток от горчивина, остри слова, които звучаха лирично в ритъма на древния атлантски език, се изливаше през оголените зъби на война. Очите на приятеля му светеха с зловещо метален сребърен цвят, докато говореше, но едва когато видя кръвта, стичаща се от свитите и умруци на война, Алексий осъзна, че мъжът все още държи в ръце острите и смъртоносни метални звезди. Изглежда Бренан дори не забелязваше кръвта или болката, защото продължаваше да нарежда тихо и дрезгаво, обикаляше из стаята и стряскаше хората само с погледа си. Натрапчивият рефрен не спираше да се излива от устните му, все така на древен атлантски, но, разбира се, Алексий различаваше всяка дума. Все пак това беше родният им език. Убий ги! Убий всички! Убий ги веднага! Глава 5. Октомври 1776 година. Бившите британски колонии в Северна Америка. Джастис стоеше и безмълвно наблюдаваше дълго време след като прахта, вдигната от копитата на коня, се бе спуснала обратно върху скалистата земя. Последните лъчи на залязващото слънце огряваха едва очертания път, сякаш го благославяха. Дори природата одобряваше новините на ездача. Независимост. Най-вероятно от началото на юли, когато тези дръзки и безумно смели хора бяха обявили свободата си и бяха отхвърлили британското управление. Вече бяха свободни от потисничеството на далечната монархия. Свободни да се борят за съществуването си на земя, която криеше както познати, така и непознати опасности. Разбира се, след това щяха да отидат твърде далеч и да се опитат да завладеят онези, които са живели по тези земи много преди новодошлите да се появят от далечните си брегове. Моделът никога не се променяше. Винаги битки и завоевания. Триумф или падение. Мирът бе една илюзия, видение на побъркан човек. Знаехме, че ще се случи, каза Вен, приближавайки се до него. Определено ми харесват тези колонисти. Куражли и с характер. Обаче местните може и да имат някое и друго възражение по въпроса.
Най-вече вождът на племето Илини. Добър човек е, сдържан, но никога няма да позволи да го натикат въгъла без бой. Джастис въздъхна. Имаш право. Иска ми се да не беше така, после се обърна и застана срещу необичайната гледка на един атлантски принц, който носеше шапка от кожа на миеща мечка. Коръжли и с характери. Венджанс и сумтя. Характер, а не характери. Опитай да не изоставаш. Вен обичаше да се смесва с местното население. Сега се представяше за ловец на дивеч. Джастис се ухили, припомняйки си колко много се разочарова Вен, когато разбра, че вече никой в Рим не носи роби. Това е друга дума за кураж. Много от тези мъже биха станали добри войни, ако някога решат да се изправят срещу шейпшифтерите и вампирите. Характер или не, едно голо оръжие и пълен с боб стомах няма да им помогне особено в битка срещу свърталището на вампири, отвърна Джастис. И не, все още нямам желание да нося шапка, изработена от мъртво животно, така че спри да питаш. Хубаво, продължавай с трагично скучното си съществуване. И без това приличаш повече на местен, отколкото на френски ловец. Така беше. Плитката, която стигаше до кръста му, му лепваше клеймото на индианец или по-лошо, според някои фанатизирани умове, на Мелес. Този факт му бе посочен любезно от реакциите на мнозина от по-благоуханните жители на няколкото села, в които си бяха направили труда да спрат по време на тази си мисия. Един или двама от най-дръзките бяха изразили коментар в този дух. После бяха забелязали износената дръжка на прибрания меч, преметнат по диагонал през гърба му. Или вероятно просто разпознаха обещанието за безжалостна смърт в очите му. Така или иначе нито един от тях не посмя да подхвърли друга забележка. Джастис разбираше при същото лицемерие, което проявяваше, наричайки някого хищник. Но, в края на краищата, да познаваш себе си бе просто един по-възвишен вид свобода. Ако някой като него би могъл да претендира за свобода, който се е врекал с меч, пот и душа на бога на моретата. Представи си реакцията на Посейдон, ако атлантите подпишат декларация за независимост, каза сухо. Вен го зяпна с отворена уста, а после отметна глава назад и избухна в толкова висок и продължителен смях, че конете се раздвижиха неспокойно. Отново те питам, защо коне? Когато можем да пътуваме под формата на мъгла с много по-малко усилия. Джастис нарочно отстъпи няколко крачки назад. Да не споменаваме и по-малкото смрад. Вампирите няма да очакват голяма съпротива от група ловци, отвърна Вен. Положението ще е различно, ако силни мъжаги като нас се материализират в редиците им. Поне на наша страна ще е елементът на изненадата, заяви Джастис за пореден път. Знаеше, че ще изгуби спора. Отново. О, те ще са изненадани. Всички ще се изненадат като разберат, че такъв красавец като теб всъщност знае как да използва този меч. С тази последна хъплива забележка, Вен се насочи обратно към лагерния огън, за да се присъедини към останалите, без да спира да се смее. Джастис не можа да възпре усмивката, потръпваща въгълчетата на устните му. Вен олицетворяваше всичко, което един по-голям брат трябваше да бъде. Жалко, че по-скоро щяха да изгният в деветия кръг на ада, преди някой да узнае, че той действително бе негов брат. Усмивката му изчезна, още преди да имала шансът да се появи. Подобно на всяка надежда, която някога бе таял да се здобие с семейство. Звезда, звезда, звезда. След като вечерята бе хваната, сготвена и почти изядена, ако не се броеше Бастиян и шестата или седмата му порция, Джастис се настани до огъня в очакване на пълния мрак. Тъй като не знаеха къде точно е свърталището на вампирите, най-добрата тактика бе да ги изчакат да се събудят и да излязат на лов за свежа кръв. Малкият град, който вече твърде дълго използваха за лична трапеза, се намираше недалеч от тук. Това кръвно потомство бе достатъчно странно, за да привлече вниманието на атлантите, дори повече от обикновено. За разлика от повечето сборища, които оставаха малки поради вроденото нежелание на кръвопийците да бъдат предани на някого и да се кланят на по-висши от тях, според слуховете, това беше огромно. Може би стотици вампири, всичките на едно място. Говореше се, че водачът им притежава специално оръжие. Скъпоценен камък, който можел да унищожи собствения му вид и действал обезкуражаващо на всеки от вампирите, който бил достатъчно смел в желанието си да си тръгне.
Тук, на границата, слуховете и историите често се разпространяваха като горски пожар, но Конлан бе пожелал да разследват случая. Това и правеха, опънали лагер като истински жители от Запада. Или, както на Вен му се искаше да вярва, заедно с шпорите, характера и всичко останало. Джастис поклати глава с усмивка и огледа малкия и ненатрапчив лагер. Той бе техният камуфлаж. Намираше се достатъчно близо, за да чуят уговорения сигнал от камбанен звън и достатъчно далеч, за да изглеждат безобидни в очите на всеки вампир, който бе на пост. Затова сега чакаха. Изглежда, че по-голямата част от живота на един воин преминаваше в това занимание повече отколкото Джастис бе предполагал. Това беше и причината да се захване с дялкане. Предоставяше му средство, с което да фокусира мислите си, преди да се изправи пред оглушителния шум и яростта на битката. Въртеше парчето дърво в ръцете си отново и отново, докато се питаше какъв силует щеше да открие в гладката му текстура. Малкият вагон, голямата ябълка и конят, които вече бе приключил, лежаха върху квадратна кърпичка от атлантска коприна, положена върху сгънатото покривало, което слагаше под седлото си. Бастиян приклекна до него с чиния, пълна с препечено месо и неизменния боб в едната си огромна ръка, и кимна с глава по посока на парчето дърво, придавайки си преувеличено похотливо изражение. «Какво ще кажеш за жена в цял ръст?» Джастис се засмя и поклати глава. Никой от заселниците по тези места, които често се разбягваха при вида на Бастиян, не би повярвал на склонността му да се шегува с побратимите си войни. Един поглед към високия повече от 2 метра воин бе достатъчен, да предотврати доста неприятности преди дори да са започнали. Поне всяка неприятност, свързана с човеци. Бяха нужни повече от няколко атлантски войни, за да накарат местното население от шейпшифтъри дори да повдигнат вежди. А що се отнася до вампирите, те вече бяха мъртви и вероятно смятаха, че няма какво толкова да губят. Вен хвърли още един клон в огъня. Да не казваш, че единственият начин Джастис да се уреди с жена, е като я извара от парче дърво? Попита той. Джастис не им обърна внимание, а остави потока от закачките им да го залее, докато се опитваше да вникне в дървото. Стараеше се да усети и чуе какво му казва. Не дълбаеше жена. Беше нещо по-опростено. Простичко. Нещо, което му напомняше за дома и отекваше в студените дълбини на морето. Спомен за мястото, на което принадлежеше. Спомен, запазен в съзнанието на един воин, задължен да патрулира из тази прашна и скалиста пустош. Затвори очи и с пръсти проследи очертанията на парчето дърво. Внезапно разбра, сякаш винаги е знаел. Риба. Беше риба. Почти можеше да почувства как ушите му пламват. Пресвети Посейдон, останалите щяха да го спукат от подигравки заради това. На фона на всички останали обикновени неща, да му се падне проклетата риба. Това беше положението. Преди много време се бе научил да не се опитва да наложи различна форма от тази, която самото дърво му е показало. Във всеки случай тази риба беше различна. От вид, който кръстосваше широките дълбини, в които се простираше Атлантида, скрита и в очакване. Концентрира се над рибата. Никаква политика. Не сега. Тази риба никога не бе виждала и най-слабото отражение на слънчева светлина. Пасажи плуваха край купола и децата обичаха да ги наблюдават. Когато светлините от 7-те острова ги докоснеха, те засияваха в богато и полупрозрачно зелено. Изумруди, облени в лунна светлина. Сякаш призовано от силата на съзнанието му, едно лице се появи в ума му. Лице на жена. Смееше се, но в очите й се таеше бремето на тъгата. В очите й с цвят на изумруд. Бастиян го побутна по рамото, което го изтръгна от видението. Джастис не знаеше дали трябва да чувства облегчение или съжаление. И двете възможности не му харесаха. Да не сънуваш дървената си жена, приятелю? Не е жена, а само риба. Пренебрегвайки смеха им, наведе глава към дървото. Можеше да си я представи. Елегантните извивки и чертите на лицето й. Не, не нейното лице. Рибата. Просто риба. И все пак. Все пак нещо повече. По някаква причина, нещо или по-скоро някой блестеше като изумруд в крайчеца на съзнанието му. Щеше да я завърши през следващите няколко дни и вероятно да я даде на някоя от местните деца. Нямаше смисъл да я задържи. Нито пък да я занесе в Атлантида. Все пак, като се оставяха на страна виденията за някакви си изумруди, това си беше просто една риба. Глава 6.
Наши дни, пустоща. Звуците отекваха през мрака и достигаха до уши, отвикнали да слушат. Далечен вой и измъчени въздишки наблизо. Нещо огромно дебнеше в тъмното. Пустоща. Джастис знаеше, че в тази дума има някакво значение, значение, което не можеше да проумее. Той бе Джастисът. От Атлантида. Но каква ще да е тази Атлантида, която се спотайваше в замъгленото му съзнание? Проклятието бе разрушено от него самия. Векове наред живя, обвързан с проклятие, което не му позволяваше да разкрие обстоятелствата, довели до раждането му, освен ако не убие на мига всеки, който го чуе да изрича думите. Прокълнат за вечни времена да живее отдален от двамата си полубратя. Беше го разбил на парчета в онези последни минути, когато... Когато... Спомените му бяха изгубени в смътните сенки на преживяната болка. Разумът отдавна му бе казал последно с Богом. Сега дългът и желанието за отмъщение призоваваха съзнанието му в търсене на онова, което бе останало от него. Отделни имена, които бяха важни и отекваха в главата му с опустошителна емоция и светлина. Вен. Комлан. Ерин. Райли. И мрак. Анубиса. Джастис потрепна и отново се завърна в мрака на чистилището. Силната болка и яростта се бореха в тъмните предели на ума му. Анубиса. По-добре бе да не мисли за нея. Отново този звук. Нещо голямо стенеше немощно в тъмното и се приближаваше все повече и повече. Но лицето, светлината, тя, името, бореше се за него, викаше безгласно срещу безкрайната празнота на нощта. И така и не успяваше да стигне до него. Името й. Нея. Звярат. Чудовището. Безименното зло, което го доближаваше, изръмжа няколко пъти, всеки път по-високо от предишния, изразявайки нетърпението си. Концентрирай се. Име, не нейното. Древна мъдрост, предавана през вековете. Архелай. Глас в главата му. Използвай всичките си сетива. Никога не разчитай само единствено на разума си. Да подцениш възможностите на противника си да създава илюзии, води до смърт. Концентрирай се или умри. Смърт. Настъпи ли бе неговият час? Дали щеше да съжалява за нещо? Философски мисли, вероятно неподходящи за безкрайния мрак на пустоща. Защо пък да не позволи на смъртта да го застигне и сломи? Да сложи край на неспирната болка. Стрела от златиста светлина премина през мрака и го заслепи. Светлина след цяла вечност, прекарана в мрак, която изгаряше ретините му и се врязваше в мозъка му, правейки го затворник на нейното величие. И не му позволяваше да отстъпи. Светлината се концентрира около лице. Нейното лице, обгърнато от пламтящата корона на червените й коси. Зелени очи блестяха с пламенна интелигентност, но в същото време засенчени от спомени за изпитана болка. Тя бе една гатенка. Олицетворение на надеждата. И му принадлежеше. Джастис бе убеден в това и то го преобрази. Изръмжа, предизвиквайки чудовищното същество, което го приближаваше, макар да почувства отново изгарянето на златистата светлина, която почти го принуди да се превие на две от горещината и пламъците й. Тя беше негова. И името й бе Кили. Глава 7. Катедра по археология. Щатския университет в Охайо, Калъмбъс, Охайо. Кили скръсти ръце, осъзнавайки, че и двамата мъже в претъпкания и офис могат да прочетат езика на тялото и като червен флаг за предупреждение, но изобщо не й пукаше. Не ме интересува колко е престижно, каква чест е за мен или пък кое правителство ме моли. Имам нужда от почивка. Властният мъж в черния костюм отвори уста, за да каже нещо, но тя вдигна ръка, за да го спре. Вижте, господин Лиам. Само Лиам, отвърна той, с нотка на нетърпение в гласа. Младата жена се вгледа в изсечените мускули и вълните на копринената му черна коса, която беше съвсем леко по-дълга, отколкото трябваше, за да мине за обикновен правителствен подлизурко. Широчината на раменете и гърдите му, в комбинация с извисяващата се височина, също не се връзваха с това да е прост чиновник. Не и с подобни мускули. От кога ли цивилните държавни служители бяха започнали да изглеждат като древни войни? Древни войни? Откъде се взе тази мисъл? Кили премигна и внезапно всичко си дойде на мястото. Дървената фигурка, която почиваше върху гърдите и сякаш бе на път да прогори кожата й. Този Лиам приличаше на него. На нейния воин. Същият, който бе изработил рибката й. Имаше нещо в ъглите на скулите му, или пък в арогантната заповед, изписана върху лицето му.
Може да са били братя. Не, вероятно братовчеди. От друга страна, нищо чудно часовата разлика да си правеше гъргара с мозъка й. Като че способен да погледне през черепа и да види мислите й, тъмносините очи на Лиам се присвиха и за секунда или малко повече в тях проблесна сребриста светлина, насочена към нея. Супер! Страхотният номер с смяната на цвета на очите. Леле! Не беше просто изморена, бе достигнала съвсем различно състояние доста отвъд умората. Наподобяващо зомбиране може би. Внезапно почувства потребност да се защити и погледна към захвърлените си ръкавици, които лежаха върху бюрото й. Но тя не се нуждаеше от тях, всичко бе изчистено. Беше в безопасност в офиса си. Добре, Лиам. Ето какъв е проблемът. Кили повдигна рамене и раздвижи врата си в опит да облегчи напрежението, което я караше да се прегърбва. Прекарах 18 месеца от последните 2 години в работа по Луперкале в периоди от по 3 месеца. 18 месеца, 3 срутвания, една кражба и 2 пътувания до бърза помощ, тя поклати глава. Човек би решил, че италианският ми се е подобрил значително досега. Джордж Гренинг се обади от стола до вратата, в който се бе свил, очевидно опитвайки се да се вмести във възможно най-малко пространство с върлинестото си тяло. Кили работеше с него от 5 години. Джордж бе всепризнат последовател, когато често публикуваха и искаше да прилича на Индиана Джонс. Макар да беше начало на катедрата й, следователно и нейн началник, и да имаше около 15 години повече опит от нея, все още не притежаваше самоувереност. Онази Луперкале. Същата пещера, в която вълчицата е кърмила Ромул и Рем, близнаците основатели на Рим. Бих дал лявата си ръка да бъда поканен на разкопките. Кили присви очи, но откритото и приветливо лице на Джордж показваше възхищение, а не завист. Археологията бе един малък свят и академичната политика понякога залиташе към забиване на нож в гърба и завист, отколкото към истинско приятелство, както бе научила, болезнено ясно от собствения си опит. Макар Джордж да я превъзхождаше по ранг в катедрата и по умения по време на разкопки, нейният специален талант я правеше доста търсена. Търсена, въпреки факта, че никой от хората, с които бе работила досега, не знаеше, че не е просто обикновен човек. Всички й приписваха умения като удивителни познавателни способности или не толкова обобщеното, женска интуиция. Ако им кажеше, че артефактите буквално и говорят, щеше да координира бъдещите си разкопки от лудницата. Лиам насочи цялата сила на погледа си, който казваше аз командвам към Джордж, който се сви още повече. Доктор Тренинг, колкото и да оценявам професионалното любопитство, нямам много време. Вероятно бихте могли да ни извините докато с доктор Макдърмът обсъдим условията на нашата молба. Кили едва не се разсмя на абсолютната наглост на този мъж. Току-що бе отзовал Джордж от собствения й офис. Джордж остава, каза равно тя, като вдигна диетичната си кола и отпи голяма глътка. Може би малко кофеин щеше да помогне. И не сте единственият, който разполага с малко време. Отказах ви, така че може би е време да поемете по пътя си. Лиам стисна зъби и поддържаната от него илюзия за добронамерено убеждаване, която бе носил като маска върху лицето си, избледня, оставяйки след себе си чиста арогантност и властност, отпечатани върху чертите му. С голямо удоволствие бих приел вашия отказ, но моят върховен принц ми възложи тази мисия, изсъскай. Запознати сме с дарбата ви, леди Кили. Знаем, че сте човек, способен да чете предметите и като такъв притежавате талант, който смятахме за отдаван и изгубен във водите на времето. Поради тази причина и заради репутацията ви на брилянтен археолог с безукорна почтеност, за мен е чест да ви поканя в Атлантида. Смехът секна в гърлото й, когато го погледна в очите, които сега горяха в чисто течно сребристо и я разсейваха. Как правите този трик с очите си? И сериозно? Атлантида? Изгубеният континент? Ти. Внезапно осъзна първите му думи и хвърли обезпокоителен поглед към Джордж, който гледаше с голям интерес към откачалката, обявил себе си за Атлант. Моята дарба. Не знам за какво говорите, но изглежда сте побъркан. Атлантида, как иначе? Разбира се, нека ви запиша някъде. Престори се, че разглежда календара, който стоеше на бюрото й, но фразата човек, способен да чете предметите се завъртя в съзнанието й, докосвайки у нея нещо отдавна дълбоко заровено.
Без да му обръща внимание, се усмихна сладко и съвсем неискрено на Лиам. Мога да вмъкна Атлантида след около 2 седмици, веднага след като приключа разкопките на Ос. Мъжът дори не се усмихна. Не познавам този Ос, но приоритетите ви току-що се промениха. Вижте, ще повикам охраната на университета, подхвана тя, докато се изправяше и огледа бюрото си за нещо, което би могла да използва като оръжие, ако той станеше агресивен. Мраморният бюст на Филип Македонски щеше да послужи, но бе прекалено далече. Разбира се, че можете да се обадите, на когото поискате, каза Лиам. Но с движение, прекалено бързо, за да успее тя да го лови, той се наведе през бюрото и притисна някакъв предмет в ръката й, след което сключи пръстите й около него. Всяко нейно нервно окончание регистрира мигновено неподправената стерилност на гладкия камък в ръката й. Не, не, ръкавиците ми. Не разбирате. И тогава историята я обгърна. Векове на тленност я завъртяха във водовъртеж и тялото й се изви в болезнен спазъм, когато падна звиг върху бюрото си. А последното, което видя бе лицето на Лиам, излъчващо съвсем леко съжаление. Неподготвена, изцяло и напълно неподготвена, тя изпадна в безсъзнание. Звезда, звезда, звезда. Нуждая се от теб, мили мой, думите идваха от устните на Кили, но гласът не беше нейният. Погледна надолу към копринената синя рокля, която носеше над сластното тяло и осъзна, че и то не бе нейно. Както често се случваше, тя бе в капана на видението активен участник в живота на някой, който таеше силни емоции към предмета, който държеше. Предметът. Лиам. Спомени за офиса и се прокраднаха в съзнанието й, в тяхното съзнание, смътни, скрити зад завесата на видението. Погледна надолу към предмета и видя, че държи огромен сапфир, който блестеше така, сякаш в него се пробуждаха към живот и проблясваха цели малки вселени. Гледката на ръце й отклони вниманието й от скъпоценния камък. Пръстени красяха всеки пръст и сребърни гривни звънтяха като камбани на китката й, докато движеше грациозните си ръце. Бледи бели ръце, които нямаха тени и не бяха белязани от безбройните ожулвания от редицата разкопки. Ръце, които определено не бяха нейни. Кили огледа озарената от слънцето стая, възхитена от екзотичната и странност. Мраморните колони във всеки един ъгъл бяха инкрустирани с скъпоценни камъни и блестящ, наподобяващ метал. Легло, достатъчно голямо, за да побере 10 души, красеше центъра на стаята, драпирано с ефирни копринени завеси в бяло, синьо и кристално зелено. Стаята имаше и балкон, който гледаше към град от кристални и мраморни кули. А отвъд това. Купол. Те познаваха този купол. Той предпазваше 7-те острова от дълбините на океана. 7-те острова. Атлантида. Камъкът се изплъзна от внезапно изтръпналите и пръсти и полъх от студен въздух, подобен на шепот, се стрелна през стаята и се материализира пред нея под формата на мъж. Висок и скандално красив, мъжествената му красота зароди тръпка на страстно желание у нея. Той лови сапфира, преди да падне върху мозайката, след което и го подаде. Камъкът лови лъчите и от сърцето му заблещукаха снопчета светлина. Не е в твой стил да си толкова непохватна, Мямара. Най-вече в такъв важен ден. Днес коронясваме новия ни крал. Изглежда думите му отвориха врата към останалите и сетива и тя чу далечните звуци на много, много хора, които викаха и крещяха. Не от ярост, тонът им бе празничен. Ароматът на печено месо се носеше през стаята и неочаквано стомахът и изкъркори леко. Мъжът се ухили широко, очите му светнаха с порочен хумор. Трябва да се погрижим за глада ти, любима, макар да се надявах да задоволя друг твой купнеж, преди да тръгнем. Кили усети топлината по бузите си, но му се усмихна, все пак бе наблюдател в чуждо тяло. Нямаме време. Трябва да коронясаш новия крал, любов моя. Като върховен жрец на Посейдон това е твой дълг и твоя чест. Той се наведе, за да положи целувка върху устните и тя затаи дъх напълно под властта на разтапящата топлина, която се развихри в тялото й. За мен ще е радост. Както и за теб, сигурен съм, да подариш това малко допълнение към звездата на Артемида на неговата кралица. Макар звездата сама по себе си да притежава силата да лекува сломеното съзнание на война, този камък, от друга страна, има способността да успокоява нареното сърце. Но какво ще излекува нареното сърце на царство, което трябва да остане погребано под морето? Веждите му се сключиха, а изражението му стана по-мрачно.
Дори и Посейдон не може да отговори на този въпрос. Седемте скъпоценни камъка от тризъбеца бяха пръснати по всички далечни краища на Земята преди катаклизма. Докато не се върнат на полагащото им се място, Атлантида не може да се въздигне. Магията ще се обърне срещу себе си и куполът ще бъде унищожен. Килиахна, думите на мъжа, нейния съпруг, кънтяха в стаята като нерадостна заплаха. За момент тя бе сигурна, че думите му са от голямо значение и за нейното време, но това усещане избледня, докогато умът на приемника и се бореше за контрол над собственото си съзнание, а нейният академичен ум се оживи при идеята за скъпоценни камъни с специални сили. Той я сграбчи леко за раменете. Никога не трябва да говориш за това, защото никой, освен краля, аз, а сега и ти не знае истината за тризъбеца. Ако останалите знаеха, народът ни ще изгуби всякаква надежда. Веднага и дойдоха на ум дозина въпроси и се запита кога ще е най-подходящото време да ги зададе. Докато търсеше в ума на приемника си отговорите, които знаеше, че се съдържат там, на устните и се появи името. Неговото име. Нерей. Сякаш в името имаше сила и съзнанието на домакина и пое контрол над речта на Кили. Нерей, любов моя, живот мой. Пожелавам им цялото щастие, на което ние се наслаждаваме. Докато мъжът я придърквайте в прегръдките си, черните му очи заблестяха с синьо-зелен пламък точно в центъра на зениците му. Както и аз, Зелия, съпруго моя. Както и аз. Кили вдигна лице, за да посрещне целувката му и когато затвори очи, светът пред нея потъна в мрак. Звезда, звезда, звезда. Доктор Макдърмът. Кили. Крещеше и някой. Гласът бе приглушен от вълните на океана, които ръмоляха накъде над купола. Куполът. Атлантида. Кили отвори очи и пред нея се разкри гледката на лицето на Лиам, над което се виждаха изтърканите плочки на тавана в офиса й. Шокирана и вече напълно наясно къде се намираше и коя беше, се загледа в тъмните очи на мъжа, който бе причината за това изживяване. Приличаш до сущ на него. Ръцете на Лиам се стегнаха около нея и тя осъзна, че я държеше във въздуха, обгърнал я като дете. Пусни ме, Атланте. Веднага. С очевидно нежелание я спусна надолу, докато краката й не докоснаха пода. Добре ли си? Сякаш ти пука, копеле. Имаш ли идея? Тя спря насред изречението, когато една ужасна мисъл мина през съзнанието й. Джордж, ако е видял всичките тези години, през които внимателно се бе крила. Трескаво огледа стаята и почувства огромно облегчение, когато видя, че Джордж го няма, освен ако не е отишъл да повика лекарите от някое заведение за душевно болни. Това вече нямаше да е на добре. Насочи яда си към човека, който го заслужаваше. Имаш ли някаква представа какво се случва с мен, когато докосна предмет от древността, без да съм се подготвила? Бавно поедах и се опита да предотврати реакцията си, реакция, която вече я настигаше. Тялото й се разтресе до такава степен, че едва успяваше да стои изправена, но когато Лиам се приближи към нея, за да й даде опора, тя се дръпна от него. Вземи и проклетия си сапфир. Хвърли го към него и той го хвана, използвайки свръхестествените си сили, същите каквито мъжът във видението й бе демонстрирал. Нерей, изглеждаш като него, повтори с горчивина в гласа. Жалко, че не си такъв джентълмен. Атлантът залитна назад, сякаш го бе бутнала и след това се приближи към нея. Нерей ли каза? Наистина си видяла Нерей? Носеше се слух, но... Този спомен би трябвало да е бил вграден в камъка преди повече от 8000 години. Побиха я тръпки и се опита да стигне до стола си, но той я хвана и я вдигна на ръце, а след това я положи на стария и захабен диван. Преди да успее да се възпротиви, мъжът свали якето си и го сложи на треперещите й рамене. Какво мога да сторя, милейди? Попита, клекнал пред нея. Какво помага в такива ситуации? Бъдете сигурна, че ще получите искрените ми извинения, но те ще почакат, докато не подсигурим благосъстоянието ви. Премигна, изненадана от внезапната му загриженост. Не знам. Ами, чай. Всъщност, топъл чай с много захар би ми помогнал. Джордж може. Огледа се и си спомни, че Джордж си е отишъл. Къде отиде? Лиам стисна устни в сурова линия. Побягна като уплашен заек, когато изпаднахте в безсъзнание. Помислих си, че е тръгнал да търси по-висша фигура или медицинска помощ. Бях принуден да го предотвратя. Кили веднага се разтревожи. Какво си му сторил?
Не му нанесох дълготрайна вреда, миледи. Просто си почива, а спомените му са някак си променени. Един малък талант, който притежавам, посочи с ръка той и когато тя завъртя глава в тази посока, видя Джордж да лежи на пода зад бюрото й, припаднал. Кожата му беше също толкова бяла, колкото и ризата му. Сигурен ли си, че е добре? Трябва да се обадим. Кълна се в живота и честа си, че ще повикам помощ след няколко минути. Тя се успокои, тъй като той бе способен да възпре всякакви опити от нейна страна да потърси помощ, а и лицето на Джордж, изглежда, започваше да порозовява и да придобива по-здрав вид. Няколко минути по-късно, когато спря да трепери достатъчно, че да мисли последователно, погледна към фактите. Наистина сте избрали интересен подход, за да ме накарате да ви придружа. Той вдигна глава с такава арогантност, че Кили заподозря, че във вените му наистина течеше кръв на върховен жрец. Избрана сте измежду само петима учени да бъдете допусната в Атлантида, докато се подготвим да обявим на всеослушание нашето съществуване пред света. Наистина ли трябва да ви принуждавам, доктор Макдърмът? Остана загледана в него още няколко минути, знаейки, че няма как да му откаже. Атлантида. Кой археолог не би зарязал всичко, за да бъде един от първите, който да изучи чудесата й? Би дала всичко за такава възможност. Винаги го е правила. Да жертва приятелства и връзки, само заради тръпката от пътешествието. Вълнението, съпровождащо откритието. Рискува работата си като не се вслуша в шефа си, за да отиде в Луперкале. Какво ли щеше да рискува за Атлантида? Нямаше и съмнение, че наистина съществуваше. Не и след видението. Или поне е съществувала преди хиляди години. Виденията на Кили никога не грешаха. И все пак, увереността, че все още е там, за да бъде намерена, бе въпрос на логика и вяра. Логиката никога не е била силната й страна. Казваше и да си седне на задника и да изпрати Лиам до вратата. Но Атлантида? Дори самата мисъл прогонваше умората от часовата разлика. Шансът, че беше повече от една трескава фантазия, мечта на всеки един археолог, историк или учен по целия свят, си струваше преследването. Знаеше, че е взела решението си в момента, в който бе видяла кристалните кули. Дразнеше я фактът, че е готова да се даде толкова лесно, най-вече, след като така я удари под кръста с номера с сапфира. «Ще ви дам отговор след 48 часа», каза тя решително. Очите му светнаха развеселени. «За съжаление, се нуждая от отговора ви в следващите 48 секунди или ще изтрия спомените ви за тази ни среща, след което ще се заема с следващия археолог от списъка си. Мъж на име Лойд, ако не се лъжа. Може и да не притежава дарбата ви, но...» Той остави заплахата неизказана. Кили мигновено бе обхваната от побъркваща ярост, която изгори и последните останки от шока й. Доктор Лойд винаги бе един от първите, които правеха снисходителни коментари за нейната женска интуиция, най-често от първия ред в публиката, на социални срещи, където представяше важни документи. Обикновено, докато правеше това, гледаше втренчено в гърдите й. Нямаше начин да допусне непохватните му ръце в близост и до най-дребното петънце мръсотия в Атлантида. Сложи ръце на хълбоците си и погледна към Лиам. Лойд. Та той не може да изкопае дори хартиена торбичка. Теориите му относно. Гласът ти затихна, когато на лицето му се изписа усмивка, която не успя да потисне. Играл си е с нея през цялото време. Добре. Браво. Не е много благородно като за върховен жрец, но върши работа. Много добре, господин Лиам. На ваше разположение съм. Само трябва да взема оборудването си и да се погрижа за няколко лични неща. Той поклати глава. Що се отнася до личните ви дела, ще ми дадете списък и всяка една задача, която трябва да свършите ще бъде препращена на стюардите ни. Оборудването ви вече е готово, смятам, че в чантата на пода се намират всичките ви инструменти. Как? Наведе се и вдигна тежката й чанта, сякаш изобщо не тежеше. Може би с такива мускули като неговите наистина беше така. Асистентката ти беше много полезна. Сигурна съм, че е била след като е оплакнала окото. Порочна усмивка се настани на лицето му и приликата с върховния жрец от видението и стана още по-осезаема. Смятам, че терминът е адски секси. Може да ми го разясниш по време на пътуването ни.
Разбери го сам, измърмори тя докато взимаше ръкавиците си и когато ги сложи на ръцете си, огледа офиса си за последно. На ваканция съм, няма да липсвам на никого. Води, Макхоти. Мъжът вдигна вежда. Прощавай. Да, да, трябва да поискаш прошката ми, отвърна тя, но нямаше намерение да се заяжда с него. Докато следваше Лиам, Кили се замисли в какво се забъркваше, но не можеше да възпре тръпката вълнение. Атлантида. Самата тя я бе видяла, а виденията й никога, никога не лъжеха. Това бе приключението на живота и беше само нейно. Едва не се засмя на глас, като си представи израженията на лицата на всичките психолози, които родителите й бяха наемали. Свръхразвито въображение, граничещо с психоза, как ли пък не. Доктор Кунц, отивам в Атлантида. Глава 8. Бостън. Алексий гледаше втренчено към Бренан, който продължаваше да ради заплахи за убийства като молитва. Убий ги. Убий ги всичките. Бренан вдигна ръце, насочвайки смъртоносните си звезди към група хора, сгушени и треперещи въгъла. Това му движение накара Алексия да се раздвижи. Той претича през стаята и хвана Бренан за раменете, като с периферното си зрение забеляза, че Кристоф заема отбранителна позиция пред хората. За да защити хората, от Бренан. Побъркана работа. Бренан. Спри веднага. Извика Алексий и докато все още държеше война за раменете, го разтърси. Бледозеленият цвят в очите на Бренан го нямаше, на негово място се бе настанил сребрист огън. И когато погледна към Алексий, по лицето му не се виждаше дори един знак, който да покаже, че го разпознава. За секунда, макар че съзнанието му отказваше да приеме тази идея, Алексий си помисли, че ще трябва да се бие с мъжа, който бе спасяват живота му безброй пъти. Ръцете на Бренан се стегнаха и той се опита да се измъкне от хватката на война. Стисна очи много бавно и когато ги отвори те се бяха върнали обратно към зеления си цвят. Тогава започна да разсъждава трезво. Алексий. Какво? Гласът на война заглъхна, когато съзнанието му изплува зад дълбините в очите му. Лидерът. Къде е той? Избяга ли? Алексий пусна приятеля си и отстъпи, все още неспокоен, като постави ръце на дръжките на кинжалите си. Не точно. Кристоф се запъти към тях с меч в пълна готовност, но с усмивка на лице. Направи го на пух и прах. Което по принцип бих преживял, но този ни трябваше жив, за да разберем дали знае нещо за Джастис. Какво си мислеше? Един от хората се надигна несигурно на крака и си пое дълбоко въздух, като се опита да си възвърне поне някакво подобие на контрол. Приличаше на морска крава и Алексий се почуди, защо само грозните хора участваха в секти, в които трябва да са голи. Красивите без съмнение имаха завършени по-приятни занимания. Изпита срам като се има предвид колко такива събирания бе посетил през последните 4 месеца. Морската крава наметна слой на помпозност, като на метало и пречисти гърлото си с драматична нотка. Може би бе началник на някоя индустрия, когато, разбира се, бе облечен. Ако можеше бордът на директорите му да го видят сега. Погледнете тук, вие тримата. Не знам какво си мислите, че правите, но това е частно парти, така че ще се обадя на. Я да млъкваш, малка пишка, озъби му се Кристоф. Нека ти дам един съвет, от сега нататък е по-добре да стоиш с гащи. Почти небрежно махна с ръка по посока на мъжа, на когото му притъмня и тихо падна на земята в безсъзнание. Алексий хвърли поглед към Кристоф и не се изненада, когато видя очите на война да светят в тъмно-зелено, с силата на мощта, която преминаваше през него. Мамка му, а защо докато сме тук, не се погрижим за всичко? Измърмори Кристоф. Пое си дълбоко въздух и вдигна ръце във въздуха, като през това време прошепна древно заклинание, след което направи жест, сякаш почиства мястото. Като вълна, която се разбива в брега, хората в стаята паднаха много грациозно на пода. Алексий присви очи. В безсъзнание са, нали? Нали не си убил всички хора в тази стая? Кристоф се разсмя. Хей, тази идея никак не е лоша. Какво? 30 идиота по-малко, които да защитаваме от тях самите. Алексий едва не изръмжа в негова посока. Глупак, ако си. Спокойно. Просто ги приспах за известно време. Но ще се събудят с ужасен махмурлук. Това е най-малкото, което можах да направя. Бренан прибра звездите в един от тайните джобове на якето си и се загледа в кървящите рани на ръцете си. Какво се е случило? Защо кървя?
Наистина ли съм убил единствения вампир, който можеше да ни помогне да намерим Джастис? Алекси издиша шумно и отвърна. Да, уби го. Изпадна в някакъв срив и се побърка, повтаряше, че хората трябва да умрат. Ако не греша, голямо количество емоция ти се стовари на главата. Бренан вдигна вежда, но освен това нямаше и най-малка следа от изненада, която да помрачи спокойствието, върнало се на изражението му. Невъзможно. Не съм усещал никакви емоции от хиляди години. Треперещ, но решителен женски глас, идващ от най-далечния ъгъл на стаята, ги прекъсна. Тогава си много добър с преструвките. Войните обърнаха лица към заплахата едновременно и насочиха оръжията си към фигурата, която ги наблюдаваше зад големия червен кожен диван. Човешка жена, облечена в нищо друго, освен разкъсан плат, се изправи и вгледа в тях предизвикателно. Косата й бе заплетена около рамената й, едното й око бе подуто и в синини, сякаш бе удрена силно в лицето. Независимо от състоянието, в което се намираше, тя притежаваше покоряваща красота, която привлече Алекси и го караше да желая да й помогне по някакъв начин. Вдигна брадичка и огледа всеки един от тях по-отделно. Освен ако не съм чула добре или съм луда, мисля, че споменахте, че сте от Атлантида и мразите тези чудовища точно толкова, колкото ги мразя и аз. Какво ще кажете да направим сделка? Вие ще ми помогнете да напиша статията на живота си, а аз ще ви помогна да намерите приятеля си. Кристоф отново се засмя и свали меча си. Да бе, ти си гола, пребита, намираш се в тази стая и очакваш да ти повярваме, че си репортер. И ти като останалите си побъркана и извратена. Може и да е така, бавно каза Алексий. Но защо тя е единственият човек, който е в съзнание? Бренан издаде странен ръмжащ звук и тръгна напред, но Алексий протегна ръка, за да го спре. Бренан спря на място, но не отмести поглед от жената. Тя поклати глава. Дългите й пръсти стискаха здраво тънкия плат, който държеше пред гърдите си. Не, вие не разбирате. Аз съм. Всичко е наред, успокои я Кристоф похотливо. Споменах ли, че си падам по побъркани и извратени неща? Определено трябва да се опознаем по-добре някой път. Ръмженето, излизащо от устните на Бренан, се превърна в рев и тогава той се освободи от хватката на Алексий, после изблъска Кристоф в другия край на стаята. Вие не разбирате, повтори жената, а в гласа й се долавяше съвсем малко раздразнение, но и същата решителност, докато погледът й се местеше между войните. Аз работя за Бостън Хералд. Знам къде е приятелят ви. Чух ги да си говорят, че той се намира на място, което те наричаха пустоща. Алекси изруга. Ако Джастис наистина е там, не можем да се надяваме да го намерим. Единственият начин е. Черна магия. Имам познати. Вижте, нека да намеря дрехите си и да се опитаме да поговорим. Името ми е Тиарнан Бътларисъм. Внезапно спря на средата на изречението, зави и се свят и започна да пада. Или магията на Кристоф току-що я бе връхлетяла с закъснение и не показваше колко е ранена, или преживяният шок най-накрая и се отразяваше. Преди Алексия дори да успее да се помръдне, Бренан прекоси разстоянието, като метеоритен дъжд, минаващ през мъгла. Хвана жената и я вдигна на ръце, след което се обърна с лице към Алексия и Кристоф, оголил зъби. Онзи гняв и омраза отново бяха на лицето му, борейки се с чистите и смъртоносни емоции, като изваден меч. Чувства, които Алексий никога не бе виждал Бренан да показва. Но пък определено ги бе виждал на друг. Когато принц Конлан погледнеше към Райли, бъдещата си съпруга. Собственически инстинкт. По дяволите. Измърмори отново. Бренан, пусни горката човешка жена на земята, каза Кристоф ухилен, все едно за него всичко беше га. Тя е. Моя, отвърна му Бренан решително. Тя е моя. Доближиш ли се до нея, ще умреш. Алексий свали меча си и го прибра в ножницата, след това въздъхна и погледна нагоре към тавана. Супер! Просто отлично! И така имаме окървавени хора в безсъзнание, Джастис вероятно е в пустоща, а Бренан губи мъничкия си ум. Добре дошли в моя кошмар. Леден въздух премина през стаята и прие формата на върховния жрец на Посейдон. Аларик, облечен в черно, видът му бе облегчен единствено от блестящата сребристо-зелена светлина в очите му, символизираща неговата сила, прецени ситуацията само с един поглед. Извадил си късмет, войне. Специалист съм по кошмарите.
Аларик дигна ръце и запрати пулсираща синьо-зелена енергийна сфера директно към Бренан, който полетя във въздуха, все още държейки жената. Но той, независимо под влиянието на каквато и да е черна магия, която предизвикваше гнева му, не можеше да се сравнява с Аларик. Блестящата светлина обгради война и пленницата му и ги снижи надолу, докато не се озоваха на няколко сантиметра от пода, неспособни да помръднат. Аларик наклони глава и Алексий се забърза, за да вдигне жената, която се намираше в обятията на Бренан. Веднага след като я измъкна, замръзналите мускули на война се отпуснаха. Внимателно я положи на канапето и придърпа плата на облеклото й, за да закрие извивките й, които се бяха разкрили при преместването. Беше прекрасна, но водеше със себе си бедите. Защо тези двамата винаги действаха заедно, когато бяха замесени жени? Какво се е случило тук? Попита Аларик. Алексий го вкара в крак с ситуацията. И така, тази Тиарнан, каза, че знае начин да намерим Джастис, но се нуждаем от черна магия, завърши Алексий. Какво мислиш? Аларик затвори очи за няколко секунди, след това бавно поклати глава. Посейдон отказва да ми даде съвет как да разреша този проблем, но знам, че само магия, свързана с смърт, може да отвори пустоща. Трябва да решим в движение, но Конлан и Вен няма да се успокоят, докато не спасят своя брат. Все още не мога да повярвам, че Джастис им е брат, каза Кристоф. Доста невероятна тайна е криел през годините. Така работи проклятието му, отвърна Аларик. Бе прокълнат никога да не разкрива тайната си, освен ако не иска да убие всяко живо същество, което е чуло истината за произхода му. Алексий тръсна глава. Но той не уби никого, който го е чул по време на последната битка с Калигула. Никога не съм си мислил да те попитам, дори и след като го търсим толкова време. Какво се случва, когато развалиш проклятие? Очите на Аларик помръкнаха, зеленият цвят потъмня, докато не стана катранено черен. Умираш, Алексий. Умираш или полудяваш напълно? Тогава какво търсим? Попита Кристоф, но подигравателната му усмивка и настроение се бяха изпарили. Какво ще намерим, ако някога успеем да открием нахождението му? Това е въпрос, чийто отговор дори аз се страхувам да дам, отвърна му Аларик. И Посейдон няма да отговори на въпросите ми. За няколко минути стаята потъна в тишина, докато времето и ужасяващите отговори увеличаваха напрежението между тях. Аларик поклати глава и посочи към празното пространство през счупения прозорец. На мястото започна да се образува преливаща от цветове овална форма. Сега ще се върнем в Атлантида, където ще се опитам да разбера каква е тази тъмна сила, която е взела превес над Бренан. А жената? Попита Алексий, докато все още я гледаше. Тя също идва, трябва да разберем какво точно знае. След тези думи, Аларик влезе в портала и Бренан все още замръзнал на място, мина през него като дърпан на каишка. Кристоф огледа мястото за последен път и попита. Как ли ще си обяснят станалото, след като се събудят? Скочи в портала, докато все още се смееше, като остави Алексий последен. Той вдигна Тиарнан и я пренесе. Докато прекрачваше прага на портала погледна към бледото и посинено лице. Милейди, надявам се, че казвате истината. Защото, ако скоро не намерим Джастис, след това само Посейдон може да му помогне. Докато порталът се затваряше зад него, думите на Алексий, думи, които бяха светотатство, ехтяха в мрака. А боговете? Нека си остане между нас, не винаги може да се разчита на тях. Глава 9. Пустоща. Използвай всичките си сетива, повтаряше забравеният глас от древното минало в съзнанието на Джастис. Бореше се да изпълни за ръката, призовавайки невероятната си воля, за да превъзмогне поражението. Прецени състоянието си. Зрение, безполезно, след като бе погълнат от мрака на пустоща. Мирис, никаква ценна информация. Нищо ново, само вонята от изгнили трупове. Медният аромат се носеше във въздуха. Слух, сумтенето и стенанията се чуваха по-силно, по-близо все повече и повече нетърпеливо. Обитателят на мрака достигаше целта си. Спомен за глас, подигравателен. Не, не бе такъв, привързаност и приятелство. И така, Джастис, просто ще си седиш там и ще мислиш за чудовището или ще му сриташ задника? Мускулите на лицето му, отдавна неспособни на движение, оформиха нещо подобно на усмивка. Бастиан. Приятел. Брат. Дом.
Дрезгав звук излезе от гърлото му. Думите му разцепиха тишината. Проявяваше неподчинение близо до падението си. Той беше Джастис и се прибираше у дома. Ще. Те. С ритъм, изръмжа. Докато бойните викове продължиха, нещо липсваше. Щом светлината водеше към чудовището, всичко беше наред. Ела при мен тогава. Ела и умри. Чудовището изръмжа, отговаряйки на предизвикателството. Групи дрезгав шум в комбинация с мокри, наподобяващи смучени звуци. Вестители на алчност и ненаситен глад. И още по-лошо, някъде в нечленоразделните звуци се чуваха и думи, изопачени, объркани. Думи, изречени от някой, който е забравил как да говори. Толкова дълго, противнико. Толкова дълго чаках да се наситя с плът, кръв и страх. Предизвикай ме, умолявам те. Предизвикай ме и смъртта ти ще е по-сладка, изказа се съществото като произнесе думите накъсано. На Джастис му отне няколко минути да осъзнае, че съществото говори на древногръцки и да формулира отговора си. За момент, хванат в капана на мисълта и действието, Джастис го съжали. Колко? От колко време си затворено тук, създание? Последва дълга пауза, докато съществото не отвърна. Вече не усещам времето, човеко. По-дълго от самата реалност. Няма нищо друго, освен кръв. Преди съжалението да се превърне в съпричастност, съществото скочи и се озъби с животинска ярост. Джастис реагира, тялото и умът му се задвижиха моментално благодарение на годините, прекарани в тренировки. Вдигна ръка назад и се опита да хване дръжка на меча си, като допреди малко не подозираше, че все още е прибран на гърба му. Изглежда, че не го е лишила от оръжието му. В очите й бе толкова незначителен, че не представляваше каквато и да е заплаха. Щеше да й покаже колко много греши. Нека да потанцуваме, чудовище, изръмжа Джастис с цялата сила на гласа си. В името на Атлантида. В следващата секунда чудовището го удари като го заби в камъните под него, а той дори не подозираше, че се намират под краката му. Чудовището изобщо не тежеше. Доста смущаващо, но нападателят му изглеждаше като човек. Но не по звуците, които издаваше. Що за същество издаваше подобни звуци? Джастис се претърколи, за да може да си върне меча и се изправи веднага на крака. Държейки меча с две ръце, войнат тръгна напред. Грубата сила трябваше да е достатъчна, мракът обезличаваше елегантността. Определяйки разстоянието по накъсаните стенания на чудовището, мъжът направи две крачки напред и заби острието на меча в целта си, а яростта му увеличи силата на проникването. Чудовището изкрещя и размаха тояга с големината на ствола на дърво, за да отклони острието, като удари Джастис и може би пукна няколко от ребрата му. Но те щяха да заздравеят, стига само смъртта да бъде победена. Джастис натисна по-дълбоко, използвайки цялата си тежест в опит да промуши опонента си. Ревящи остри викове, които изгаряха ушите на Атланта като киселина, показваха, че съществото е сменило тактиката. Зловонният дъх бе единственото му предупреждение. Войнат се дръпна назад секунда преди съществото да затвори челюстта си. Частица хумор проблесна в съзнанието му, въпреки мрака и смъртта, които обитаваха пустоща. Сянка на мъжа, който беше преди да попадне тук. Придава напълно нов смисъл на израза не ми отхапва и главата, нали? Въпреки лудостта и наближаващата смърт, той се засмя. Сякаш в отговор на забранения звук на щастието, сребристо-сини знаци на корпуса на меча, знаци, за чието съществуване не подозираше, се появиха и заблестяха. Първо слабо, а след това силата им се увеличи, докато не образува кръг около 10 метра в диаметър, който блестеше с кристалната сила на лунната светлина. Съществото изглежда бе изпуснало тоягата си. Защитаваше лицето си и се криеше от светлината и гледката промени нещо дълбоко в Джастис. То бе хуманоид, може би някога дори и човек. Преди милиони години, преди мракът и лудостта да го завладеят. Мазната му мускулеста форма беше сгърчена и покрита с участъци от черупкови образования, а единственото око, което можеше да види, бе бяло и следователно сляпо. Светлината от меча изглежда го заслепяваше и то продължаваше да крещи, докато писъците не се превърнаха в ридания. Джастис не можеше да го убие. Свали меча си, който продължаваше да блести с силата на новолуние. Светеше на място, което никога не е огрявано от луна. Отколко дълго? Отколко време не си виждал светлината? Пресипналите стенания намаляха и колебливо спряха.
не зная. Анубиса ме намери на бойното поле, близо до смъртта, когато моят господар Александър бе победен в Тива. Джастис престъпи крачка напред, силата на признанието бе по-голяма от тази на болката в ребрата му. Повече от 2000 години. В пустоща. Дълга, потръпваща въздишка посрещна прозрението. Чакаше съществото да отговори. Бях смъртно ранен и тя ми предложи вечен живот. Не знаех, че ще бъда осъден за цяла вечност. Когато отказах прегръдката й, изпълнен с страх за душата си, тя ме хвърли тук, за да се превърна в по-голямо чудовище дори и от самата нея. Дразнещо ридание отново разтърси съществото. От тогава нито веднъж не съм виждал светлината. Независимо от това тя не ми позволява да умра. Само оръжие, притежавано от истински герой, ще ме освободи, това гласеше проклятието й. Но нито един герой няма да се намери на това място. Ето ме тук, както ти каза, повече от 2000-летия. Неумиращ и неспособен да намери вечния покой. Джастис изпитваше едновременно както съжаление, така и отвращение и даде прибързана клетва, без да знае как и дали изобщо може да я изпълни. Аз съм воин на Посейдон, същество, и до известна степен съм смятан за герой. Двамата с теб ще избягаме от този ад, отново вдигна меча си, но този път с намерението да го използва като сигнален огън, а не като оръжие, след което огледа ъглите на мрака, който ги заобикаляше. Когато приключи, насочи поглед към врага си. След като ще се борим заедно, няма да те наричам същество. Как се казваш? Съществото, не, човекът свали ръка и присви очи към Джастис. Лицето му се изкриви от нещо, което приличаше на надежда. Името ми. Не съм имал име от толкова време. Хвана коленете си с ръце, привеждайки се леко, и започна да се поклаща напред-назад на земята, докато Джастис не си помисли, че отново се е поддал на лудостта. Ако нямаш име... Фарнасий, отвърна той и устата му остана отворена, сякаш е направил откритие. Името ми бе Фарнасий. Бях пехотинец при Александър Македонски. Джастис наклони глава. Дори и след толкова години, Александър Македонски се смята за най-великия военно-началник на всички времена. Ти не си никакво същество, а истински воин. Аз съм Джастис от Атлантида, Фарнасий. Нека заедно завземем пустоща в името на Александър и Атлантида. Подаде му ръка, а Фарнасий доста време я гледаше втренчено. След това гъркът посегна с измъчената си кокалеста ръка, а Джастис внимателно я хвана и го изправи на крака. Фарнасий си пое дълбоко въздух, след което тръсна глава и отстъпи назад, белите му очи все още изгаряха от ярката светлина на меча. Ароматът на кръвта ти все още ме привлича. Имам смътни спомени от това да съм човек и стотици като чудовище. Ами ако... Ти също си герой, Фарнасий. Спомни си Александър и черпи сила от неговия пример. Командване. Да. Връщаше се при него. Той бе Джастис от Атлантида и имаше приятели. Братя и войни. Дом. Болката разцепи душата му, когато си спомни проклятието, което бе развалил. Истината, която най-накрая бе разкрил. Семейство. Имаше семейство. Братя. Вен и Конлан бяха негови братя и той трябваше да се върне в Атлантида. При семейството си. И ето, че още един замъглен спомен се върна при него, проправящ си път през гулото в съзнанието, също както светлината на меча разкъсваше мрака в пустоща. Извика през смях и Фарнасий се дръпна назад от него, а светлината, излизаща от меча, блестеше дори още по-силно. Бебето. Фарнасий, аз ще ставам чичо. Трябва да намерим начин да се измъкнем. Веднага. Той внезапно спря да говори. Лице, нейното лице, проблесна през ума му. Кили. Приливна вълна от нови сили премина през тялото му. Трябва да намеря жената, която ми е писано да срещна. Глава 10. Атлантида. Докато последните светлини от затварящия се портал трептяха, Алексий се замисли, че групата, която току-що влезе в Атлантида, е най-странната среща на някога. Усети как дробовете му се разширяват, сякаш казвайки му, че вече може да се отпусне. Вече бе у дома. Богато украсената мраморна платформа, на която стъпиха, бе обградена с засадени на гъсто дървета, растения и цветя, каквито бе виждал извън Атлантида единствено в амазонската джунгла. Изящни орхидеи в невиждани цветове се простираха на метър и половина височина, цъфнали в невероятно количество в различни нюанси на лилавото. Нюанси, които само дворцовите градинари могат да назоват.
дървета, натрупани с симфония от цветове, преливащи от топло кафяви до блестящо сребристи клони. Докато бе в плен, точно тези градини бяха неговото убежище. Душата му напускаше тялото му и той си представяше как върви по пътеките в дворцовите градини, и болката, която причиняваха на тялото му, не го достигаше. Снас ли си, Алексий? Саркастичният глас на Кристоф го откъсна от спомени, които Алексий не желаеше да го навестяват отново, и осъзна, че все още държеше загърнатата само с един плат, посинена жена. Аларик спря, лицето му бе сурово. Едната му ръка бе вдигната по посока на Бренан, който се носеше във въздуха зад него. Кристоф се усмихна на шестимата пазачи на портите, които леко се приведоха и заеха позиция, в очакване на предстоящите заповеди. «Можете да се изправите», нареди им Аларик с тих, но излъчващ власт, глас. «Лорд Бренан временно е обезвреден». Повисшият от пазачите кимна на жреца. «Както кажете, да уведомим ли принца?» Аларик погледна в далечината и след това съвсем леко повдигна рамене. «Принц Конлан и брат му са поели път насам. Може би сега, след като се намира в Атлантида, лорд Бренан ще дойде на себе си». Алексий се върна две крачки назад, все още носейки Тиарнан, докато Аларик направи полукръг с ръка и прошепна под носа си древно заклинание. Бренан отвори очи и веднага зае бойна позиция, като оглеждаше района за потенциална опасност. «Атлантида! Как се озовах тук? Ксинон, човеците, жената?» Аларик внимателно престъпи между Бренан и Алексий. «Да, намираш се Атлантида. Може би ще бъдеш така добър да ни обясниш действията си спрямо тази жена?» Бренан бавно поклати глава. «Не знам за какво говориш. Имаше много жени между отстъпниците. Има ли някоя специална, която да изисква помощта ми?» Алексий, който се намираше зад Аларик, пристъпи напред, но все още бе на безопасно разстояние от война. Тиарнан се свестяваше, като неспокойно се местеше в ръцете му. «Да, може и така да се каже, Бренан. Тази, която обяви за своя и заплаши да ни убиеш, заради нея. Спомняш ли си?» Кристоф, който съвсем небрежно премяташе в ръцете си една зелена сфера от чиста енергия, погледна към Бренан. «Спомени, моменти. Трябва да бие някакъв зверски гонг в този твой мозък, лишен от емоции. Нека да не забравяме и хората, които се опита да убиеш без видима причина. Не че съм против това. Според мен най-добрият човек е мъртвият такъв. Безмозъчни овце. Но, да, свещена мисия, бла-бла-бла. Нали?» Преди Алексий да успее да порицае Кристоф заради проявената наглост, Тиарнан отвори очи и погледна към него. «Какво? О, да. Пое си дълбоко въздух, като действието направи доста интересни неща с извивките й, скрити под плата, и когато отново проговори гласът и бе доста спокоен, предвид ситуацията. Би ли ме пуснал, моля? Мисля, че ми прилошава». Алексий припряно я пусна на земята, а тя стъпи нестабилно и после клекна. Подпря се с едната си ръка на тревата, а с другата държеше оскъдното си облекло. Пое си дълбоко дъх няколко пъти и изглежда успя да успокои нервния си стомах. Когато най-сетне вдигна глава, огледа войните, които бяха образували кръг около нея, също наблюдавайки я. Бавно се изправи и отказа помощта на Алексий, който и бе подал ръка, за да я вдигне. Брадичката й се вдигаше все по-нагоре и по-нагоре, докато оглеждаше наоколо, зяпнала с отворена уста в знак на пълна възхита. Алексий проследи погледа и откри, че се взира в почти прозрачния купол около Атлантида. Или отвъд него, към дълбоките и тъмни течения на океана, под които са скрити седемте острова. Най-накрая проговори с глас, дрезгав и завладяващ. «Свети полицар, Батман, това е историята на живота ми». Жрецът присви очи. «История, която може би няма да доживееш, за да разказваш», започна, но бе прекъснат от дълбоко, почти животинско ръмжене. «Нараниш ли я, ще умреш, жрецо?» извика Бренан и се засили към Аларик с кинжали, насочени към него. «Тя ми принадлежи». В пространството, измерено с скока на Бренан, едновременно се случиха три неща. Първо, Тиарнан се отпусна на земята, очите й се разшириха и тя пребледня. Второ, Аларик отново вдигна ръка и хвана Бренан, приковавайки го на място. Трето, и най-неочаквано, един портал, който изобщо не приличаше на такъв, а по-скоро на прозорец, разкри съществуването си, като светеше със светлина, не по-голяма от парче стъкло.
Докато наблюдаваха обаче прозорецът, или порталът се разшири до нужните размери, за да може един мъж да премине. Беше полупрозрачен по някакъв зловещ начин, а гледката от него изглеждаше сякаш от един от деветте кръга на ада. Червеникаво-оранжева светлина мрачно пулсираше над скалист, безлюден пейзаж, който изглеждаше като създаден от изригващ вулкан или пък от игра на хвърляне на камъни от отекчени богове. Там нямаше нищо живо, нито дърво, растение, та дори и същество. Забиха поглед в нещото, всеки един от тях извади меча си, готов за най-лошото. Алексий затегна захвата около дръжките на кинжалите си. Винаги готов за най-лошото, дори и живял през толкова много векове. За съжаление, обхвата на понятието най-лошото с всяка година се увеличаваше. Изглежда като прозорец, който показва самата лудост, каза Кристоф, докато клатеше глава, отказвайки да повярва. И все пак, ако е лудост, има поне двама обитатели, отвърна Аларик и посочи горния ляв ъгъл на полупрозрачния портал. Алексий успя да види две дребни фигури, които се движеха бавно някъде в далечината през трансформирания прозорец. Една от фигурите се движеше почти болезнено, но държеше някакъв предмет, от който струеше светлина. Това е меч, каза Алексий. И виж. Виж плитката, която се клатушка зад него. Това е Джастис. Трябва да е Джастис. Аларик се огледа наоколо, след това се приближи до пазачите на портите и нареди на двама от тях. Вие двамата, отведете Бренан в двореца. Ако трябва го носете на гръб. Сложете го в стаите за лечение и под никакви обстоятелства не му позволявайте да излезе оттам, отсече той и Бренан се просна на земята в безсъзнание. Пазачите се втурнаха напред, за да го хванат, но Аларик не изчака, за да се увери, че ще изпълнят нарежданията му. Ако това наистина е Джастис, и в случай, че това, което човешката жена каза, е вярно, то гледаме право в пустоща. Предположенията в тази ситуация са прекалено много, което никак не ме успокоява. Ами, ако е покварен? Попита Кристоф, ръцете му все още здраво стискаха дръжките на кинжалите. Ами, ако води армията на Анубиса, как може да отвори прозорец директно в Атлантида? Куполът пази седемте острова от черна магия. Жената прекъсна предположенията и ми се изправи на крака. Той е в пустоща, каза Тиарнан. Видях как един добър човек плати с живота си за тази информация. Не заслужаваше това, което му причиниха, сълзите започнаха да се стичат от двете страни на лицето й, но тя не им обърна внимание. Вашия двойн е там, и ако това е той, трябва да се подготвите за нещо много лошо. Кристоф я отвърна подигравателно. Да бе, сякаш ти вярваме, отстъпнико. Аларик го прекъсна само с един жест. Жено, той е прав, нямаме причина да ти вярваме. Когато разрешим ситуацията, ще научим повече един за друг. До тогава, освен ако не разполагаш с повече информация, която да ни помогне да решим проблема, запази мълчание. Името ми е Тиарнан, а не Жено, отвърна тя с открито неподчинение, но след това измърмори нещо, което звучеше като полицар и наклони глава към Аларик. Само още едно нещо и вероятно си наясно, след като си големият шеф по тези места. Единственият начин да се влезе или излезе от пустоща е чрез магия, свързана с жертвоприношение, и не, нямам предвид животни, каза, потвърждавайки думите на Аларик от порано. Човек трябва да умре, за да може друг да избяга оттам, живот за живот. Така че, освен ако вие или той не планирате да жертвате някого, никой няма да прекрачи входа. Кристоф вдигна един от кинжалите си и направи крачка към Тиарнан, устните му се изпънаха в опасна усмивка. Е, колко удобно, че имаме жертва, която вече е подготвена и няма къде другаде да ходи. Алексий извади меча си и застана пред жената. Аз знам, че се шегуваш, но тя не. Млъкни и се отдалечи от нея, освен ако не искаш сериозно да ме вбесиш. Защото, Кристоф, имам, както някои биха го нарекли, катастрофално лош ден. Смейки се, Кристоф се завъртя, за да погледне отново през портала. Двете фигури се бяха приближили и почти можеха да различат чертите на мъжа, който водеше. Не може да е Джастис, каза Алексий. Мога да го разпозная дори и от по-далеч, и то само по походката. Никой друг не пристъпва с такава вродена арогантност като него, сякаш светът му принадлежи. Този мъж докарва прическата и плитката му, но тази бродеща походка не може да принадлежи на Джастис. Без да отмества поглед от портала, Аларик отговори тихо.
Самият ти ходеше по същия начин, докато се лекуваше от причиненото ти от Анубиса. Смъртоносните рани могат да унищожат дори и най-непоклатимата дързост. Неспособен да измисли ясен отговор на произнесената от Аларик истина, Алекси стисна зъби и обмисли възможностите им. Докато наблюдаваха, двете фигури се приближиха до блещукащия трансформиран прозорец. Добре, винаги си повтарял, че най-простото решение е вярното, успя да каже най-накрая. Думите са на Окам, но, да, така е, отвърна Аларик. И какво искаш да кажеш с това? Имам предвид, че все още не сме се опитали да минем през това нещо. Може би е толкова просто, колкото да прекрачим прага. Да бе, защото няма шанс да паднем в капан, нали? Кристоф извъртя очи. Изобщо няма никаква възможност това да е игричка на Анубиса, гласяща изпържете атлантите. Жената, Тиарнан, е права. Ако тази гледка е към пустоща, няма как да влезем, без да използваме черна магия за жертвоприношение. Аз не горя от желание да умирам, за да може да се осъществи това, нито пък да докосвам нещо, създадено от Анубиса. Алекси се изкушаваше, независимо че досега жрецът никога не бе грешал. Джастис бе повече от приятел, повече от брат. Те бяха войните на Посейдон и не изоставяха хората си. Алекси бе прекарал последните месеци, докато търсеше безспирно Джастис, мислейки какво ли са стрували на война вековете, прекарани в мълчание. Как развалянето на проклятието е разрушило съзнанието му. Какво ли бе направила Анубиса, за да го измъчва допълнително? Мисловните щитове, които Алекси бе поставил, за да защитят съзнанието му от спомените, прекарани като неин пленник, поддадоха. Но войнат стисна ръце в юмруци, докато стените не се превърнаха отново в непревзимаеми. Ще се опитам, Аларик. Ще пробвам тази бариера. Преди Аларик да успее да го спре, Алекси долепи длан до наподобяващата вълни повърхност на портала. Бе връхлетян от ужасяващо количество енергия, което го запрати десетки метри назад. Докато лежеше на земята и премигваше, забеляза дима, но не и откъде идваше. Зашеметен и безмълвен, с въздух изтръгнат от дробовете, Алекси вдигна ръката, с която бе докоснал бариерата. Сетивата му крещяха от болка, сякаш бе държал ръката си в най-горещия огън, в най-дълбокия от деветте кръга на ада. И ето че имаше само остатъчни наранявания, почернели пръсти и пушещи ногти. Независимо от това димът ставаше по-силен. Глупак, изръмжа Аларик. Трябва ли да се обръщам към теб като към един от най-неопитните и необучени войни? Жрецът вдигна ръка в жест, сякаш разрязва въздуха над Алексий. Струя ледена вода се стрелна във въздуха и удари война през лицето, обливайки главата му. Алексий скочи от земята, като се препъна няколко пъти, докато изтриваше водата от лицето си. Това пък за какво беше? Кристоф започна да се смее. Косата ти гореше, мой човек. Аларик вероятно не е искал да обезобрази и другата страна на красивото ти лице. Алекси почти неволно наведе глава, така че мократа му коса да падне напред и да закрие грозно белязаната лява част на лицето му. Един ден ще прекалиш, Кристоф, изръмжа в негова посока. Тогава аз ще бъда този, който ще ти даде урок. Тиарнан, която почти бяха забравили, прочисти гърлото си. Не искам да ви развалям купона, но приятелят ви се приближава. Ако все още може да се нарече ваш приятел, след като е прекарал известно време в пустоща. И какво е онова нещо, което го следва? Алекси отново се приближи към портала и видя това, което бе станало болезнено ясно през последните няколко минути. Джастисе. Изкрещя. Усещането по врата му, подобно на лазене на мравки, бе единственото, което го предупреди преди върховният им принц Конлан и брат му, Лорд Венджанс, да си проправят път към портала. Напрежението на практика вибрираше около тях, когато двамата за първи път видяха Джастис. Войнат бе обявил, че е техен брат малко преди доброволно да стане жертва на богинята на вампирите. Джастис бе спасил живота на Вен и този на певицата на скъпоценни камъни, Ерин, която бе избраницата на Вен и лечител. С тази жертва, също така спаси живота на нероденото дете на принц Конлан. Лорд Джастис бе герой. Въпреки това, може би се бе превърнал в предател. Нямаше начин да са сигурни, преди Аларик да го провери. Сякаш прочел мислите на Алекси, жрецът тихо и много бързо обясни настоящата ситуация на Вен и Конлан. Тъмносините като обсидиан очи на Конлан се спряха на Тиарнан и той учтиво и кимна.
Ако казвате истината, леди, ще бъдете възнаградена. Ще бъдете добре дошла в Атлантида. Странно изражение, близо до мръщене, премина през лицето й, след като чу думите му, но само кимна в отговор. Вен хвърли поглед към Алекси и Кристоф, с който им нареди да я държат под око. Самият той едва я забеляза, цялото му внимание бе насочено към портала и черната му магия. Истина, награда, да, каквото и да е. Но за сега искам да попитам, какво, по дяволите, ще правим? Аларик приключи разказа си, а Вен постави ръце на дръжките на кинжалите си. Черна магия с жертвоприношение. Шегуваш ли се с мен? Извика през смях. Просто страхотно. Най-накрая намерихме Джастис и то жив, а трябва да убием, за да си го върнем. Принц Конлан изгледа брат си. Никой няма да умира днес, сопна се той и насочи вниманието си към Аларик. Какви са възможностите ни? Ако имах каквото и да идея, вече щях да съм ви осведомил, отвърна жрецът, гласът му бе така ледено студен, че Алексий се запита как Конлан не е замръзнал. Аларик бе свикнал да разрешава всеки проблем и да има право на последната дума по време на криза. Алексий осъзна, че жрецът се побъркваше, защото не можеше да се справи с сегашната. Може би, предложи Кристоф, след като Джастис е този, който отваря такъв портал за първи път в историята на Атлантида, има някаква идея. Какво е онова нещо, което го следва? Попита Вен. Леле, ще ми се аз да бях попитала първа. Сухо подметна ти Арнан. Алексий не успя да потисне усмивката си. Тази жена притежаваше кураж, поне това можеше да й се признае. Докато двамата се приближаваха, все повече се разкриваше фигурата, която следваше Джастис. Изглеждаше като човек, но противно деформиран. Докато следваше стъпките на война, рядко вдигаше глава, вместо това гледаше пътя пред себе си. Може би сме късметли, добави Кристоф. Може би Джастис си е довел жертвата. Единствено лек проблясък в периферното им зрение бе предупреждението, което получиха преди от другата страна на мраморната платформа да се отвори атлантски портал, който започна да трепери и да се увеличава в обичайната си яйцевидна сфера. С потенциална опасност от две страни, Алексий се затича и застана пред Тиарнан с извадени кинжали. Принц Конлан и останалите войни също заеха бойна позиция, а Аларик призова силите си, издигайки се върху облак от синьо-зелена енергия. Докато от едната страна Джастис наближаваше, от другия портал излязоха двама души. Алексий разпозна Лиам, един от най-опасните и ефективните войни на Посейдон, който водеше още една човешка жена със себе си. Тази имаше огнено-червена коса и най-наситено-зелените очи, които някога бе виждало човек. Бе облечена небрежно и притискаше към гърдите си износена раница. И странно, по негово мнение, носеше ръкавици. Лиам гледаше към нея, докато минаваха през портала. Добре дошла в Атлантида, доктор Макдърмът, каза й. Зашеметяващите очи на жената се разшириха и челюстта й се стегна, но не показа следи на притеснение при гледката на няколко въоръжени война и полугола жена. Просто премигна няколко пъти и помаха на останалите, след което погледна към Лиам. Да си призная, господин Макхоти, това е едно от най-интересните ми партита за посрещане.